Той знаеше, че там да се възправи, ще е задача непосилна, невъзвратима жертва, ненарушима кръвна клетва. И знаеше, че трябва да е сам, пред кипналия зной на яростта, където мечове се сплитат, и от доскоро смъртните, остават само сънища за дом, и за отварящи се, двери позлатени. Опита ли да търси мир, или реши да се извърне на мига, с задоволство, и да наложи наказание? И вижте го, застанал там, пред вашата неумолимост. Поетът ви проклина, артистът в мен ридае, ридаещият лицето си извръща, умът ви е задръстен с изброяване, на списък несъществени неща, и с присъдите на донова, което нищичко не означава, за никого. И той поема всеки гняв, и всеки грях от вас. Не пита ви дали това, ви носи радост, или не. Не търси жертви, нито кръвни клетви, той сам стои, защото ни един от вас, не дръзва да застане редом с него. Предизвикателството на Фишер към неговите слушатели, прекъснали рецитирането на гривата на хаоса, в тази утрин, тъй ясна и свежа с топлия ветрец, лъхащ от към езерото, имаше много пристигащи. Беше ли един град живо същество? Имаше ли очи? Можеха ли сетивата му да се разбудят грейнали от допира на стъпки? В тази прекрасна утрин гледаше ли и Даруджи станонези, които вперваха поглед към него? Пристигащи, знатни и скромни, стъпки по-тихи от шепот, докато други тръпнеха до самите кости на спящата богиня. Бяха ли тези неща топтежат на сърцето на града? Но не, градовете нямат нито очи, нито други някакви сетива. Бялен камък и в твърден гипс, гради и фасади с карнизи, градини зад високи зидове и лениви езерца под дръмолящи фонтани, всичко оставаше безчувствено за разхитителното оживление на обитателите на града. Един град не може да изпита глад, не може да се вдигне от сън, нито дори да се обърне неспокойно в гроба си. Оставете тези неща тогава на един дребен закръглен мъж, седнал на маса в дъното на Хана Феникс в разгара на щедра закуска, да спре за миг с уста, пълна слепка в ябълков сладкиш, да се задави. Отсъкли очи, с почервеняло лице, след това да избълва пая през масата направо в лицето на покрусената след снощното пиянство Мизи, която, вече оплескана с въпросния пай, който беше изпекла предния ден, просто вдигна помътен поглед и изгледаха хрещия мъж срещу себе си с очи на влечуго. Ако в този момент бяха нужни думи, то тя, разбира се, щеше да ги използва. Мъжът продължаваше да кашля и от очите му се лееха сълзи. Сълти дойде с парцал и започна да бърше мръсотията от вцепенената почти като статуя Мизи. Много внимателно. В тясната стръмна улица вдясно от входа на кръчмата на Коиб внезапно се извиви хрушка и вдигна сметта от предната нощ. Там, където допреди миг нямаше нищо, сега цвилеха плувнали в пяна коне, копитата кънтяха като железни млатила по неравния камък. Коне, 2, 4, 6, а зад тях на верев, с оглушителен тропот занесе огромна каляска, задницата й се натресе в фасадата на една сграда сред взрив от мазилка. Чудовищната каляска се люшна наобратно и се изправи с грохот на рухваща къща. Конете продължиха бясно напред, влачеха невъобразимия впряг, от който се ръсеха натрошени парчети, буци, гипс и други, още по-грозни неща. Накрая успяха да забавят, подпомогнати в немалка степен от внезапно ударените дървени спирачки на всичките шест колелета, високи човешки бой. Кацналият на високата капра кочияж бе отхвърлен напред, излетява въздуха високо над мятащите се глави на конете и падна в една двуколка за смет, почти погребан под остатъците от празненството. Този буклук навярно спаси живота му, макар че след като всичко стихна, се виждаха само подметките му, неподвижни, както се полага на изпаднал в несвяст. По дирата на впряга се бяха пръснали човешки останки в различни степени на разлагане, някои подпухнали, с изгнила плът, други само кожа, изпъната над костите. Някои от тях все още мърдаха или дращеха безцелно по каменната настилка като откъснати крайници на насекоми. От срутената от части стена на дюкяна, която бе закачила десният заден ъгъл на каляската, стърчеше глава на труп, забита толкова дълбоко, че се виждаше само едно око, буза и едната страна на челюстта. Окото се завъртя уморено. Устата помръдна, сякаш от нея се мъчеха да се изтръгнат думи, след това се изви в чудата усмивка. По цялостните фигури, които бяха изхвърлени в различни посоки, вече бавно се съвземаха или, в случая с две от тях, изобщо не се движеха, от изкривените им крайници и вратове личеше, че нещастните им притежатели никога повече няма да могат да се движат както на тях им се ще, та дори само за да си поемат дъх.
От един прозорец на втория етаж на близката жилищна сграда се показа старица, за да види какво става, но бързо се прибра и захлопна кепенците. От полусрутения дюкян се чу трополене, последвано от приглушен писък, но никой не се отзова. Само някъде на съседната улица зави псе. Вратата на каляската се отвори с скърцане, люшна се на пантите, откърти се и падна с дрънчене на камъните. На четири крака, на 15 крачки по-назад, акционер Фейнт надигна ударената си глава и боязливо я извърна към впряга и точно в този момент майстор Квел изникна пред очите й. Затъркаля се по улицата като кукориви и след него се разлетя пушек. По-наблизо, рекан Тойук се изправи, олюля се и примига глупаво, после видя очуканата табела над вратата на кръчмата, на които очите му светнаха. Тръгна натам. Залиташе. Фейнт също се надигна, изтупа прахта от зацапаните си с парчета месо дрехи и се намръщи, щом люспите от бронята задрънчаха по камъните като монети. От една такава дупка на ризницата си издърпа ноктест пръст, зяпна го за миг, после го захвърли и тръгна след реканто. Преди да стигне до вратата, до нея се озова нисичката дебела суетист Сафърънс. Олюляваше се, но двете и малки ръце много решително посегнаха към вратата на гостилницата. Гланотар вече се измъкваше от колата с буклука. Майстор Квел се надигна на четири крака, погледна и заяви. Това не е нашата улица. Фейнт нахълта в потъналата в сумрак кръчма на Куип, спря и чу шумотевицата в другия край, където реканто се беше срутил в един стол и замиташе с ръка отпадъците по масата. Суетист Сафърънс се тръщна тежко на него. Тримата пияни, останалите посетители, я огледаха, докато минаваше, и тя им се намръщи заканително. Куип младши, чийто баща беше отворил заведението в пристъп на амбициозност и оптимизъм, продължил едва седмица, се измъкна тромаво иззад тезгяха, също като стария някога, и се дотътри до масата също както старият го правеше на времето, едновременно с Фейнт. Никой не проговори. Кръчмарят се намръщи, обърна се и се повлече обратно към тезгяха. Майстор Квел също се появи, а след него Гланотарп, който вонеше на смет. Скоро около масата седяха четиримата акционери и един върховен мак-навигатор на търговска гилдия Тригали. Не се поглеждаха. Не проговаряха. Куип младши, който преди време се беше влюбил в Фейнт, много преди някой да е чул за търговска гилдия Тригали и много преди тя да се прикачи към тази луда пасмина, донесе пет халби и първата кана, ел. Пет треперещи ръце посегнаха към халбите и ги стиснаха здраво. Куип се поколеба. После завъртя очи и започна да налива киселото ефтино пиво. Круппе удари глътка от тъмно пурпурното вино. Цял консул бутилката, не по-малко, изжабурка се, та всички късчета пай да се изтръгнат от многобройните дупки между и в зъбите му, след което се наведе настрани и изплю. Усмихна се на Мизи. Това е по-добро. Ще ми платиш бутилката веднага, заяви тя. Така ще мога да си ида, преди да съм чула и видяла още едно оскърбление към тази великолепна реколта. Я, че толкова бързо ли се ступи кредитът на Круппе? Само за една злощастна закуска точно тази сутрин. За обидите, тлъста свиня такава, дето ги трупаш една след друга, все едно ме засипваш с буклук, изръмжа тя. Вай, жесток удар. Круппе е пронизан в сърцето. И той отново посегна към прашната бутилка, и няма друг избор, освен да разхлаби и же споменатото душевно притеснение с нова уханна глътка. Мизи се надвеси над масата. Ако и тази я изплюеш, Круппе, ще ти извия врата. Той преглътна набързо и изпъшка. Круппе за малко да се задави отново. Каква сутрин? Поличби и пай, врясъци и вино. По стъпалата от горния етаж отекнаха тежки стъпки. А, ей го и малазанския спасител. Малът, приятелю драк на Круппе, дали Морильо, милият принц на разочарованието, ще се възстанови изцяло. Хайде, ела да споделиш с мен този нетраен фермент. Мизи, мило момиче, защо не намериш бокал за малът? Кристален, ако може. Очите й се присвиха на цепки. Какво ще кажеш за един и за теб, Круппе? Възхитително предложение. Круппе избърса гърлото на бутилката с опакото на мръсния си ръкав и я дари с сияйна усмивка. Тя се обърна и закрачи наперено към тезгяха. Малазанският лечител се отпусна в стола с тежка въздишка, затвори очи и затърка енергично кръглото си пребледняло лице, после огледа кръчмата. Къде са другите? Твоя спътник от току-що изтеклата нощ, Круппе го изпрати у дома с уверението,
че ваша милост е в безопасност и с нищо не застрашен. Зазоряване е, приятелю, или по-скоро утрото тежко пристъпва по златните пети на зората. Кораби пристават по кейове, дървени мостчета скърцат и тупват, за да оформят мимолетни мостове от един свят към друг. Пътища взимат внезапни обрати и с грохот по тях се търкалят зловещи механизми, разпръсващи късове плът като тъмни зърна на ориста. Забулени очи оглеждат странници, с враг играчат над димящи езерни простори, псета се чешат енергично за душите, а Мизин е донесла своите превеликолепни бокали. Момент, само крупе да забърше паяжините, разни черупки от насекоми и други всевъзможни доказателства за ценната стойност на иже споменатите бокали. Тъй, нека сега се отпуснем блажено и да съзерцаваме с доволни очи как Мизи пълни чашите ни с тази кипнала прелест. Амиче. В името на гуглата, прекъсна го малът, прекалено рано е за компанията ти, крупе. Нека си изпия това вино и да бягам, преди да съм си загубил разсъдъка, моля те. Амиче, приятелю малът, чакаме преценката ти за физическото състояние на Морильо. Ще живее, но няма да танцува седмица-две. Смълча се и погледна намръщено бокала си, сякаш изненаден, че изведнъж отново го вижда празен. Стига да излезе от паниката си де. Обърканието може да забавите лесното възстановяване. Може даже да го провали всъщност. Не се коси за малкия, но точен ум на Морильо, приятелю, рече крупе. Такива проблеми винаги намират решение посредством мъдрото съдействие на крупе. Кол остава ли до леглото? Малът кимна, остави бокала и стана. Отивам си вкъщи. Погледна крупе навъсено. С късмета на опон може дори и да стигна. Престъпните безобразия виреят най-добре сред шумния нощен хаос, драги ми лечителю. Крупе уверено обезпечава най-безметежно завръщане в атипичното ви обиталище. И как смяташ да ми обезпечиш това? Изсумтя малът. Амиче, с достоен ескорт, разбира се. Наля си останалото вино и погледна с усмивка малазанеца. Виждаш ли я и онази врата и необятното туловище на Ирилта пред нея? Подли контракти, целящи вашата смърт, наистина не може да се позволят. Крупе простира могъщите си ресурси, за да гарантира живота ви. Лечителят продължи да го гледа зяпнал. Крупе, знаеш ли кой е предложил този контракт? Кънтящи разкрития предстоят, драгоценни приятелю. Крупе обещава. Малът отново изсумтя. После се обърна и закрачи към вратата и ескорта си, който стоеше усмихнат, скръстил мускулести ръце. Крупе ги погледа, докато излязоха, не бяха ли чудесна двойка? Мизи се смъкна на освободение от малът стол и измърмори. Контракт на гилдията. Би могло да е просто някаква имперска чистка, знаеш ли. Ново посолство имат в края на краищата. Може някой да е чул за малазански дезертьори, които въртят кръчма тук. Дезертирането се наказва с смърт, нали така? Твърде голям риск, мила Мизи, отвърна крупе, извади копринената си кърпа и попи под та по челото си. Малазанската империя, уви, си има своите убийци, от които двама са в наличност в иже споменатото посолство. При все това по всичко е видно, че с нощният опит за покушение е направен от ръка на гилдията на Крафар. Вдигна дебел показалец. Мистерия е този, който иска смъртта на безобидни малазански дезертьори, но не задълго мистерия, о, не. Крупе ще открие всичко, което трябва да се открие. Чудесно, рече Мизи. Сега открий консула, Крупе. За бутилката. Крупе въздъхна, хвана малката вързана на колана му кесийка, порови вътре, после вдигна вежди втрещен. Прескъпа Мизи, още едно откритие. Скорч навъсено гледаше оживеното пристанище. Рибарските лодки са, връщат се. Няма никакъв смисъл да се мотаме тука, лев. Който бяга, идва тук рано, изтъкна лев, докато огребваше с ножа си пресноводната мида, която си бе купил преди малко. Лапна късче бяло лъскаво месо. Ще чакат първите кораби от Грет Фалан. Преди обед, нали? Новите шлюзове в Давране направиха редовна цялата тая работа, предсказуема един вид. Ден да мине през тях, с едно свиване до Грет Фалан, през нощта там и на зарента е тука. Отчаяните хора се редят първи, скорч, щото са отчаяни. Мразя да седя някъде, където краката ми трябва да висят, оплака се скорчи и помръдна неловко върху камарата Штайги. Гледката е добра. Ей, сега ще се кача при тебе. Не знам как го ядеш това. Месото трябва да има кръв в него.
Месо без кръв не е месо. Месце си е то. Има очи на краищата на пипалата и те гледа как му късаш тялото. Виж как се въртят, следи ти устата, всяка глътка ти следи. Гледа те как го ядеш. Е, и какво? Облаци чайки се разпищяха над ниските кейове, където рибарите трупаха кошове с сребруша по хлъзгавия камък, разшетаха се деца, с надеждата, че ще ги наемат да нижат гърчещата се риба на връзки за продавачите, преди да е почнал сутрешният пазар. Сивогърди джадроопски котки, подивели от хиляди поколения, заскачаха от засада да трепят чайки. Завихриха се яростни битки, разхвърчаха се пера, разлетяха се туфи котешка козина. Под вътрешните кейове старици газеха в тъмното и събираха с дълги криви куки малката, дълга колкото длан сребруша, успяла да се провре през кошовете и да се изсипе на изкрящ дъжд, докато рибарите носеха улова на брега. Където жътвата беше слаба, дъртите вещици прилагаха забатите железа една спрямо друга. Скорч ги виждаше от мястото, където седеше, мъгляви фигури, които щъкаха насам-натам и мушкаха с куките във вечния сумрак. Заклех се никога повече да не ям нищо от това, дето бълва езерото, замърмори той. Бабичко небесна, добави шепнешком, помня ги ония белези и дубки по мършавите ти ръце. Помня ги, зато и се заклех. Какво каза? Попита лев отдолу. Нищо. Само че си губим времето. Търпение, скорч. Списък ни дадоха. Набутахме се в беля. Не чухме ли, че брокол може да се опита да духне? Тук е адско гъмжило, лев. Трябва само да гледаме опашките, дето се заформят. Никакви опашки няма, лев. Лев захвърли раковината за дъгъла на езерната стена и тя издрънча долу върху 10 000 други. Още няма. Скоро ще има. Точно след кръстопътя при Урсус танките от кервана поеха към южна скръп. Пастири и каменоделци, запътили се към Гарваново, се отдръпваха в страни от пътя, спираха и зяпваха четирите овъглени и димящи търговски фургона, които изтрополяваха по край тях. По един кон встъкмен от каквото попадне хомот се напъваше пред всеки. От обичайната група охранници, които можеше да се очакват дори за толкова малък керван, какъвто беше този, се виждаше само един, отпуснат в джадролопско седло и почти напълно скрит под прашното на метало с вдигната качулка. От прорезите в избелелия кафяв плат на драменете му стърчаха изтърканите дръжки на два меча. Кожените ръкавици, покриващи отпуснатите му на високия рок на седлото ръце, бяха зацапани и опърпани и оголваха за този, който можеше да погледне по-отблизо, кожа, татуирана почти до плътно черно. От сянката под качулката две странно котешки очи се бяха приковали в пътя напред. Първите съборетини на южна скръп се появиха в утринната мъгла като раздърпани гнезда на някакви огромни лешояди от двете страни на черния път. От цепнатини и дубки в наклонените зидове надничаха влажни очи и зяпваха тълполящия по край тях керван. Скоро навлязоха сред гъмжилото от улички и тълпите бежанци по тях. Вдигаха се като призраци от сенките и извисяваха немощни гласове да изпросят някоя монета или храна. Малко кервани, идващи от юг, избираха този маршрут към Даруджистан, тъй като пътят през бедняшките квартали на града беше тесен и лъкатушещ. А тези, които се окажеха недостатъчно защитени, можеха да станат жертва на жестоката и отчаяна нужда, която напираше от всички страни. На стотина крачки все още на юг от главния път, наречен скръпта на Джатем, такава съдба като че ли щеше да сполети и този окаян керван с неговата еднолична охрана. Когато няколко чифта мръсни ръце се запротягаха, за да се вкопчат в спиците на колелетата на фургона, а други докопаха ремъците на конете, закачуленият мъж погледна назад към усилващата се дързост на гладната тълпа и дръпна юздите. И сякаш на едря, когато се изправи в седлото. Десетина чифта очи се впиха в него, крадливи, хитри и все по-дръзки. Един дриплю се метна на капрата до водача на първия фургон. Когато стисна колара за рамото и го обърна рязко, качулката се смъкна назад. И откри със ухреното лице на мъртвец. Почти оплешивялата посивяла глава се завъртя, очните кухини се спряха върху дриплюто. Той изпищя и скочи от фургона, а самотният пазач на кервана посегна на драменете си и извади два криви меча с широки железни остриета, нашарени на снопове черни и оранжеви нишки. Качулката му се смъкна и оголи широко лице, татуирано по същия начин, устата за и най-оголи дълги кучешки зъби, пазачът се усмихваше. Нищо весело нямаше в тази усмивка, само закана.
Това се оказа достатъчно за тълпата. Разпръснаха се звои и писъци. Четирите фургона и самотният им пазач продължиха по пътя си. Стигнаха скръпта на Джатем, вляха се в гъстия поток, който се влачеше към градската порта, и охранникът прибра мечовете си в ножниците. Трупът, който караше предния фургон, сякаш не беше склонен да покрие отново главата си и много скоро се здоби с ескорт от три свъдливи, пляскащи с криле и грачещи врани, които се сбиха за място върху посивялото му теме. Докато керванът стигне до портата, коларът вече се бе накичил с една врана на главата и по една на всяко рамо, и трите късаха ивици с ухрена плът от лицето му. Стражът на портата пристъпи напред и примижа към пазача, щом той дръпна и узди подарката. Грънтъл, от битка ли идваш, човече? Това керванът на Сириклие. Богове подземни. Последният вик издаде, че стражът е открил що за същество кара първия фургон. Просто ни пусни, изхриптя Грънтъл. Нямам настроение за повече от един разговор, а той е за Сирик. Вече се е преместил в новото имение, нали? Стражът кимна, беше пребледнял. Отстъпи назад и Грънтъл подкара отново. Пътят до имението на Сирик се оказа благословено кратък. По край деспотския барбикан, после наляво, по край хълма високи бесилки и до прясно вросани язити широката сводеста порта, водеща в двора на търговеца. Сигурно вече бяха чули за пристигането им, защото самият Сирик бе излязъл да ги посрещне, защитен от утринното слънце под слънчобрана в ръцете на един слуга. Около него се бяха събрали няколко мъже от личната му охрана. Лицето на търговеца посърна, като видя само четири фургона да влизат с трополене в двора. Проклятия се разнесоха из прашния въздух от устите на стражите, щом видяха първия колар, чиято врана в средата реши да размаха криле, за да се закрепи в мига, в който той дръпна юздите и спря фургона. Грънтъл спря коня си и бавно се смъкна от седлото. Сирик безпомощно размаха ръце. Но... Грънтъл разтвори на металото, за да видят ризницата му. Черните железни брънки бяха осеяни с дубки и петна засъхнала кръв. Разбойници от дуел, избоботи и се ухили. Но... Разплатихме се добре, продължи Грънтъл и изгледа с присвити очи стражите зад търговеца. Ако беше пуснал още няколко от фуклиовците си тука, щеше да е още по-добре. Бандата беше голяма, стотина вресливи диваци. Подпалиха другите фургони още докато ги плячкосваха. Тъпаци. Нашареният с белези капитан на охраната на Сирик пристъпи напред и огледа навъсено фургоните. Стотина, викаш? Срещу какво? 8 стражи под твоята команда, а, Грънтъл? Ти за идиоти ли ни взимаш? 100 разбойници от дуел и нямаше да си тук. Не, Кест, не си идиот, призна Грънтъл. Задръстеняк си, но не си идиот. Капитанът и хората му се наежиха, но Сирик вдигна трепереща ръка и посочи. Грънтъл, Гисп кара тоя фургон, но е мъртъв. Да, и другите трима също. Но как? Грънтъл разкърши заплашително огромните си рамене. Не знам. Но все едно, изпълниха заповедите ми. Вярно, бях се отчаял и ревях разни неща, които обикновено не казвам, но пък тогава бях останал само аз, а с 4 фургона и толкова коне. Сви отново рамене и добави, ще си поискам заплащането веднага, Сирик. Получи си половината бастионски келик, който искаше, а това е по-добре от нищо. А какво да правя с 4 немрящи колари? Вресна Сирик. Грънтъл се обърна, погледна ядосано Гисп и викна. Вървете при гуглата и 4-мата. Веднага. Коларите тутък си се подчиниха. Смъкнаха се или се катурнаха от каприте на земята. Трите врани, които кълвяха раздраното лице на Гисп, заграчиха възмутено, после, щом тялото се отпусна в прахоляка на двора, накацаха отново да продължат пира си. Сирик се беше съвзел достатъчно, за да покаже раздразнение. Колкото до плащането. Пълно, прекъсна го Грънтъл. Предупредихте, че нямаме достатъчно хора. Кест може да не е идиот, но ти си, Сирик. И 16 души умряха заради това, да не говорим за 100-те от дуел. Ще посетя гилдията, както се полага. Получавам си пълната заплата и си запазвам мнението за себе си. Иначе... Грънтъл поклати глава. Иначе няма да наемаш повече керванна охрана. Изобщо. Няколко физиономии се смениха по лицето на Сирик, преди да въздъхне примирено. Капитан Кест, плати на човека. Скоро след това Грънтъл излезе на улицата.
Спря, погледна към утринното слънце и пое към дома. Въпреки жегата облече на металото си и дръпна отново качулката. Проклетите дъмги по кожата му бяха почервенели от битката и щяха да минат седмици, преди отново да избледнеят до сивкаво. Междувременно колкото по-незабележим се направеше, толкова по-добре. Подозираше, че в куптора, който наричаше свой дом, вече го чака убиец от храмовите прислужници. Жената с тигрова кожа, провъзгласила се за върховна жрица на местния храм, нямаше как да не е чула свирепия боен вик на смъртния меч на Трейк дори от 30 левги в равнината на дуел. И щеше да е бясна. Отново зажадняла отчаяно за вниманието му. Но Грантъл пет пари не даваше за нея, както и за окаяниците, които беше събрала в храма си. Избиването на онези разбойници не беше работа, която бе приел при сърце. Никакво удоволствие нямаше в леенето на кръв, никаква радост в свирепата ярост. Негоден беше загубил приятели, сред тях и последните двама, които бяха с него след Капустан. Тези рани бяха по-дълбоки от другите, в плътта, и щеше да мине много повече време, докато зарастат. В това мрачно настроение, въпреки издутата с консули кесия на колана, не беше склонен да изтърпи обичайната блъсканица по главните улици. Само едно бутване или озъбване в повече и сигурно щеше да извади мечовете, а след това нямаше да му остане избор, освен да бяга от Даруджистан или да рискува да увисне на хълма високи бесилки. Затова, след като мина през портата на именията южно от парка Бордън и по рампата към край езерния квартал, хвана обиколен маршрут, по тесни криви улички и пълни с смет проходи между сградите. Малцината, които срещаше, се отдръпваха бързо, обзети сякаш от плах инстинкт за самосъхранение. Свикам една малко по-широка уличка, но тя се оказа запушена от висока каляска, жертва като че ли на уличен метеж. Гледката му напомни за празненството, което все още беше в ход. Макар че когато се приближи, се усети, че стъпва върху съсухрени човешки крайници и вадички със сирена кръв. А когато видя зейналата дупка на мястото на вратата, спотъналата в неподвижен сумрак вътрешност и конете, покрити с засъхнала пот и пяна, всичко, занемарено и сякаш неподатливо на плячкосване, разбра, че това е един от поредните впрягове на проклетата гилдия Тригали, отвратително скандални с неизменните си бесни пристигания. Също толкова дразнещо беше, че Тригали с безпрецедентната и акционерна система явно бе съперник на градската гилдия Кервансарай. Нещо, за което Кервансарай отдавна трябваше да се сети. Макар че ако това, което Грантъл беше чувал, бе близо до истината, степента на похабяване сред акционерите на Тригали беше ужасно висока, по-висока, отколкото би приел всеки благоразумен пазач на Керван. Но пък ето го и него, единственият оцелял от Кервана на Сирик, и въпреки консулите, които носеше, финансовата му отплата не беше буквално нищо в сравнение с печалбата, която Сирик щеше да пожене от Келика, особено след като вече не му се налагаше да плаща на коларите си. Разбира се, щеше да му се наложи да купи нови фургони и да ремонтира тези, които Грантъл му бе докарал, но за страховката щеше до някъде да покрие разходите. Докато заобикаляше каляската, и хвърли още един поглед. И сяд заключи, че Тригали строят тия проклетници така, че да издържат буквално на всичко. Опърлена, раздрана като от мечешки ногти, раздрънкана и сужулена като от киселина боя. Очукана като боен фургон. Мина по край конете. След пет крачки се обърна изненаден. Толкова близо животните трябваше да изпаднат в паника, винаги се паникьосваха. Дори тези, които успяваше да принуди да свикнат с миризмата му, трепереха неудържимо под него, докато чисто нервното изтощение не притъпеше страха им. Но тук взря се в очите на един от предните коне и не видя в тях нищо освен уморено безразличие. Поклати глава и продължи по пътя си. Адски любопитно. Но пък нямаше да е зле да си има един такъв кон. А още по-добре някой мъртъв. Мъртъв като гисп. Тази мисъл го върна към някои определено гадни неща, за които никак не държеше да разсъждава в момента. Като това, че мога да командвам мъртъвци. Смяташе, че вече е твърде стар, за да открива в себе си нови таланти. Обшитата с моржова кожа лодка опасно се поклащаше над вълните между две търговски баржи. С риск да бъде премазан от тях, самотният лодкар припряно загреба с веслото и след няколко мига се добра до разкаляния бряг. Измъкна се от лодката, мокър до бедрата, торбата, която метна на рамо, изпляска и от нея закапа. Закрачи по кея към изтърканите каменни стъпала.
Беше раздърпан, небръснат от 2-3 дни. Кожените му дрехи бяха странна смесица от обличеното под броня и дрехите на натийски рибар по време на шквал. Широката му шапка от тюленова кожа беше безформена, избеляла от слънцето и спетна с печена сол. Освен торбата носеше странен закривен меч в разцепена ножница, стегната с оръфани ивици кожа. Ефесът с форма на змийска глава беше с празни дупки на мястото на скъпоценните камъни за очи и зъби. Висок и жилав, мъжът тръгна с леко крадлива походка към една от пресечките от другата страна на край езерна улица. Долу на брега някой ревеше кой е запречил с пълната си с вода тръстикова лодка кафезите му сраци. Щом стигна уличката, мъжът спря в сянката на високите складове, смъкна широкополата шапка и забърса мръсотията от челото си. Черната му коса, оредяла отпред, беше вързана на дълга опашка, която, затъкната допреди малко под шапката, сега се смъкна на гърба му. Челото и лицето му бяха нашарени с белези, а едното му ухо почти липсваше, посечено преди много време. Почеса се по брадата, сложи отново шапката и тръгна пак. Не беше изминал и десетина крачки, когато двама души излязоха от двете му страни. Онзи отляво натисна върха на камаф ребрата му, а другият размаха пред очите му къс меч и му посочи с него да опре гръб в мръсната стена. Онемял, мъжът се подчини. Примижа в сумръка към този с меча и се намръщи. Лев. Появи се, а, приятел? Да не повярва човек. Другият с ножа изсумтя. Мислеше, че няма да те познаем с тая тъпа шапка, нали? Скорч. Не мога да ви опиша колко се радвам, че ви виждам и двамата. Богове подземни, щях да си помисля, че отдавна ви е споходил гадният край. Малко пари само да имах. Ех, щях да ви черпя едно пиене. Хайде, стига, изръмжа Скорч и размаха меча пред лицето му. В списъка ни си, Торвалтном. Да, много надолу, щото повечето хора мислеха, че си се отвял отдавна, което си е все едно си умрял. Но избяга от дълг, голям и вече още по-голям, да. Да не говорим, че избяга от мен и Скорч. А, не. Нали официално прекратихте партньорството ни след оная нощ, когато... Скорч изсъска. Млъкни, проклет да си. Никой нищо не знае за онова. Исках да кажа, че изобщо не съм бягал от вас двамата, обясни припряно Торвалд. Все едно, рече Лев. Не си в списъка заради това, нали? Двамата май ако сте я закъсали. Да се хванете на тия. Може и да сме, прекъсна го Скорч. А може и да не сме. Виж, това дето казваш, че нямаш пари, е лоша новина, Торвалд. Повече за теб, отколкото за нас, щото ние сега ще те заведем. И богове, лихварят Гарет няма да е доволен. Чакай. Ония пари мога да ги намеря, мога да си изчисти оня дълг. Но ми трябва време. Никакво време не можем да ти дадем. Лев поклати глава. Жалко, приятелю. Една нощ, само това искам. Една нощ, та да избягаш колкото може по-далече. Не, заклевам се. Богове, та аз току-що се върнах, за да уредя всичките си дългове. Виж ти, и как смяташ да го направиш това? Оставете подробностите на мен, Скорч. Просто за да си останете невинни с Лев. Значи аз съм много в края на онзи списък. Би трябвало да съм, защото минаха години. Това означава, че никой не очаква да ме види, нали? Дайте ми една нощ, само една, само това искам. Може да се срещнем пак тук, по същото време утре. Няма да бягам от вас двамата, обещавам. Май не мислиш за идиоти, каза Лев. Чуйте ме. Щом си изчистя дълга към Гареб, мога да ви помогна. Соня списък. Кой е по-добър от мене в такива работи? Лицето на невярващия Скорч се изопна, очите му се опулиха. Той облиза устни и се спогледа с Лев. Торвалтном забеляза това и кимна. Ма да, вие двамата сте в беда, ясно. Тия списъци съсипват всички, които се захващат с тях. Трябва да ви кажа, удивен съм, и да, дълбоко разочарован, че ви заварвам затънали така дълбоко, след като ви оставих. Богове, ако знаех, щях да помисля дали да не остана. Лев изсумтя. Е, тук вече лъжеш. Може и да преувеличавам малко. Та какво вика Гареб, че дължа сега? 1000 сребърни консула. Торва отном зяпна. В името на гуглата, той само ме черпи вечеря и една-две кани. И си помислих, че просто е щедър. Искаше да му свърша някаква работа. Бях оскърбен, когато ми прати сметката за вечерята. Лихва, Торвалд, каза Лев. Знаеш как е.
Освен това ти просто взе, че избяга, добави Скоч. Къде беше през цялото това време? Изобщо няма да повярвате. Тия белези на китките ти от Прангилиса. Аха, че и по-лошо. Натийските робски кошари. Малазански търговци на роби, чак до седемте града. Беру да пази, приятели, хич не беше хубаво нито едното, нито другото. Колкото за пътуването обратно, хеме, ако бях Барт, що пари щях да натрупам, като я завъртя тая история? Мечът, който почти беше опрял лицето му, се беше снишил и сега се махна, а ножът се отдръпна от ребрата му. Торвалд бързо погледна двете лица пред себе си и рече. Една нощ, приятели, и всичко ще бъде изчистено. И мога да започна да ви помагам с този списък. Вече си имаме помощ, отвърна Лев, макар да не изглеждаше доволен от това признание. О, кой? Круппе. Помниш ли го? Оня мазен тлъст търгаш на крадени вещи, дето все виси в Хана Феникс. Вие да не сте луди? Това е новото ни кръчме, Торвалд, рече Скорч. Откакто Бормен ни изхвърли за... Не му казвай тия неща, Скорч. Една нощ, повтори Торвалд. Разбрахме ли се? Добре. Няма да съжалявате. Лев отстъпи и прибра меча си. Аз вече съжалявам. Слушай, Торвалд. А си побягнал, а сме те подгонили, където и да идеш. Може да скочиш обратно в натийските робски кошари и ние ще сме при теб. Разбираш ли ме? Торвалд го погледна намръщено и кимна. Разбирам те. Но се върнах и никъде няма да ходя. Никога вече. Една нощ. Да. А вие да вземете да се върнете да наблюдавате пристанището, кой знае кой може да се готви да избяга на следващия кораб. Двамата се спогледаха нервно. Лев избута Торвалд на страна и закрачи, Скорч тръгна по петите му. Излязоха от уличката и се вляха в тълпата. Торвалд въздъхна и измърмори. Как става така, че такива пълни идиоти продължават да живеят и да живеят? Опипа морантската си пелерина да се увери, че всички неща, които беше изпокрил по вътрешните джобове, са си на мястото, нищо не стърчи или, боговете да не дават, не се е счупило. Нищо не капеше. Никакво парене или хлъзгане на. Все едно. Добре. Намести широката шапка на главата си и тръгна. Това с Гареб беше адски дразнещо. Какво пък, трябваше да направи нещо по въпроса, нали? Една нощ. Добре. Така да бъде. Другото може да почака. Надявам се. Роден в град Едноока котка преди 27 години, Хъмбъл Межър беше с смесена кръв. Една жена Риви, продадена на местен търговец срещу дозина пръчки желязо, година след това роди син, Копеле. Осиновено 8 години по-късно в домакинството на баща си, момчето бе дадено да чиракува железарство и щеше да наследи занаята, ако не беше една ужасна нощ, в която защитеният му стабилен свят рухна. Беше пристигнала чужда армия и бе подложила града на обсада. Дни и нощи на върховна възбуда за младия мъж, улиците гъмжаха от слухове за обещания блясък от включването в великата и богата Малазанска империя, стига само глупаците в двореца да се съгласят да капитулират. Очите на баща му блестяха от това въображаемо обещание и несъмнено понесен на гребена на тази вълна от видения, старият търговец се наговори с агенти на империята да отвори една нощ градските порти, опит, завършил с катастрофален провал, като търговецът си изкара арест и след това екзекуция, а в имението му нахлуха войници от градския гарнизон с извадени мечове. Онова нападение бе оставило кошмарни спомени, които никога нямаше да оставят Хъмбъл Межър. Беше видял с очите си изнасилването и убийството на майка си и сестрите си. Писъци, пушек и кръв, навсякъде кръв, като горчивия дар на някой тъмен бог, о, щеше да помни тази кръв. Пребиха го, оковаха го, повлякоха го по улицата и щеше да го сполети същата съдба като останалите, ако не беше един наемнически отряд, съюзен с града. Командирът му, висок свиреп воин, казваше се Джорик Шарпланс, прибра шепата оцелели пленници. Този отряд след това бе прогонен от едноката котка от параноичните градски управители. Отплаваха на кораби през Старото кралско езеро малко преди друг акт на измяна да се окаже по-успешен от първия. Нова нощ наклане, този път от кървавите ръце на убийците на нокътя, и едноката котка падна пред Малазанската империя. Джорик Шарплан спусна пленниците на свобода на дивия южен бряг на езерото, при самото подножие на еднооките планини, с достатъчно припаси, за да прехвърлят планинските проходи до Старото кралско плато.
Оттам Хъмбъл Межър поведе оцелелите от домакинството, роби, както и свободни граждани, по търговските пътеки до град Мечка. Кратък престой там, а после на юг до Кръпка и пътя на ривите. В Пейл се заседяха малко, а след това побягнаха от нова малазанска обсада към Дароджистан с окаяната колона бежанци. Там Хъмбъл Межър пое последната оцеляла кантора от дейността на баща си, започна дълъг, пресметлив процес на преустройване, който закали тактическите му умения и силата на духа му. Дългото тежко пътуване му бе осигурило верността на хората му. Робите бяха възнаградени с освобождение и никой не отказа предложението му за работа. Търговията му с желязо процъфтя. По едно време изглеждаше, че проклятието, каквото бе Малазанската империя, може като нищо да го разори отново. Но беше имал удар, кръвен дар, който той вече разбираше добре, и животът на града бе пощаден. За колко дълго? Хъмбъл Межър беше добре запознат с начина, по който действаше империята. Проникване, хитри дестабилизиращи ходове, убийства, разпалване на паника и разпадане на реда. Това, че вече имаха посолство, не беше нищо друго освен средство да вкарват гибелно опасните си агенти в Дароджистан. Той беше приключил с бягането. Бащините му предци бяха търгували с желязо 12 поколения. Тук, в кантората си в квартал Джадроуби на Дароджистан, в складовете много над уличното ниво, беше намерил дневници, стигащи 600 години назад. И сред най-древните от тези свитъци Хъмбъл Межър бе направил откритие. Дароджистан нямаше да падне под властта на Малазанската империя, той беше намерил средството, за да осигури това. Да гарантира всъщност вражеска сила никога да не застраши града, който той вече наричаше свой дом, никога повече да не бъде заплашено семейството му, хората, които обичаше. Хъмбъл Межър добре съзнаваше, че за да постигне това, ще му е нужна цялата прозорливост в довеждане на някои планове до изпълнение. Щяха да са му нужни огромни суми, с които той вече разполагаше. И, уви, трябваше да бъде безскрупулен. Неприятно, да, но необходима жертва. Централната служба на железарите Елдра представляваше гмеш от постройки, складове и работилници северно от портата Два Вола. Целият комплекс беше заграден с висока стена и напълно самостоятелен. Пред дългата едноетажна леярна срещу западната стена се нижеха три реда ковачници. Под нея минаваше подземен поток, който осигуряваше отток в река Майтън, а отпадъците, изливащи се в него, даваха името на близкия залив Кафяв поток. През повечето дни петното се разпростираше далече навътре в Лазурното езеро, неприятна последица от обработката на желязо, както често казваше той пред градските власти, щом оплакванията на джадроупските рибари станеха прекалено остри, за да се пренебрегнат. Предложенията за компенсация обикновено се оказваха достатъчни, за да усмирят подобни възражения. А и желязото наистина беше нужно на всички. Административната сграда се издигаше срещу южната стена на двора, администрация и жилищни помещения. Жилищата на персонала заемаха крилото най-близо до южния край на леярната. Централният блок приютяваше архивите и стаите на чиновниците. Последното крило беше най-старата част на сградата, основите му датираха от век, в който най-използваният метал бил бронзът, а цивилизацията все още била само обещание. Много под наземното ниво на това крило древни стълбища се виеха надолу през пластове варовики свършваха в низ от грубо всечени куполни зали, използвани за складове от поколения. Хъмбъл Межър подозираше, че преди това светско приложение тези крипти са изпълнявали много по-мрачна функция. Наскоро беше приспособил една такава зала за свой таен кабинет, в който можеше да работи сам, защитен с гъмжило от древни прегради, и оставаше тук почти всяка нощ, странно неуморим, сякаш самото благородство на каузата му го даряваше с нечовешки резерви, поредното доказателство, че усилията му бяха започнали да жънат плодове, признание един вид, от сили, за които мнозина изобщо не предполагаха, че все още съществуват. За такива неща си мислеше дори през деня и особено в този ден, когато най-верният му слуга, единственият, който знаеше за тайните крипти и за плана на Хъмбъл Межър, влезе в кабинета му, остави на писалището малка восъчна книжка и излезе. Внезапно обзелото го радостно предчувствие рухна, щом отвори книжката и прочете надрасканото на восъка съобщение. Пренеприятно. Четирима убийци и четиримата провалили се. Гилдията го уверяваше, че този провал няма да се повтори. Тъй.
Набелязаните бяха доказали, че наистина са толкова опасни, колкото Хъмбъл Межър подозираше. Горчива утеха, уви. Той остави книжката, взе цилиндъра от нагорещената поставка и грижливо стопи съобщението. Гилдията трябваше да внимава много, защото той можеше да изгуби доверие и да потърси други средства. В дворовете кънтяха снопове железни пръти, докато ги търкаляха от платформите по релсите към склада, като грохот на мечове на бойно поле. Хъмбъл Межър потръпна. Каквото трябва, трябва. Много скоро бавно подхождащият към Кейлоустоун чуждоземски кораб привлече вниманието на пристанищните тълпи до толкова, че не се кващи я трев на продавачи, хамали, гадателки, проститутки, колари и рибари секна. Хората зяпнаха. Всякакви разговори замряха и изуменото множество затаидах. Отекна смях, последван от още смехове. На носа на ниския кораб, отпуснала съвършената си бяла ръка на врата на дървената фигура на конска глава, стоеше жена. Ако не беше смайващата й, неземна красота, стойката й бе така царствена, толкова надменна, че щеше да е смешна. Загърната бе в прозирна блуза в смарагдово зелен цвят, която се стичаше по тялото като вода в леден поток. Носеше широк черен кожен колан, в който бяха затъкнати три голи ками, а под това – плътни бричове от щавена кожа до кожените гамаши. Зад нея, на палубата и по такелажа, гъмжеше от бокарала, а три от тях се боричкаха над штурвала. По всички пристанища на света може да се чуят приказки за неописуемо странни гости, но нищо не можеше да се мери с това, или така поне щяха да твърдят свидетелите в домове и по кръчми години наред. Докато корабът се плъзгаше към каменния кей, сблъсъкът изглеждаше неизбежен. Бокарала си бяха маймуни в края на краищата, умни най-много колкото едно псе. Но да карат кораб? Нелепо. Да го подведат до кея за привързване? Невъзможно. И все пак в последния момент трите същества, които се боричкаха кое да държи штурвала, като по чудо спряха кораба. Натъпканите с слама буфери съвсем леко се свиха между корпуса и камъка, щом корабът опря кея. От палубата захвърчаха въжета. Високо на главната мачта горното платно се изви и сплющя, после почна да се сгъва и да се смъква надолу. Беше впримчило един бокарал и той врещеше и се мяташе, за да се измъкне. Долу на главната палуба бокаралите хукнаха във всички посоки и се сборичкаха край дървения мостик, и всички на пристанището видяха как мостикът се вдигна, подскочи и рухна с трясък върху камъните на кея, в резултат на което 3-4 от черните крилати зверчета нападаха във водата с жалък брак. На десетина крачки от кораба вече стоеше чиновник от службата на пристанищния началник. Поколеба се, преди да се приближи, за да поиска таксата за пристен. Мокрите бокарала се изкатериха на палубата, един с голяма риба в устата, което примами другите да му скочат и да се сбият за плячката. Вместо да слезе на кея, жената се скри в каютата. Чиновникът закрачи колебливо напред, но бързо се отдръпна, защото 5-6 бокарала, струпани на перилото, оголиха зъби и заръмжаха. Както е обичайно за всички тълпи, изумлението от новостта се оказа краткотрайно. Много скоро, след като не се случи нищо забележително освен на празните опити на чиновника да измъкне таксата за пристен от орда крилати маймуни, които само се зъбеха и му правеха физиономии, една стигна до там, че го замери с рибешка глава, вниманието се разсея и всички се върнаха към работите си отпреди пристигането на кораба. Мълвата за красивата жена и нелепия й екипаж се разнеса и порази града, бърза като лястовички, полетели от улица на улица в душния дълъг следобед. В капитанската каюта, пред погледа на Сцилара, сестра Спайт, с смътна усмивка на сочните устни, напълни бокали с вино и ги постави пред насядалите около кръглата маса за карти свои гости. Усмивката й бързо се стопи в тъжно мръщене, съвсем леко преувеличено, когато Катър се завъртя в стола си и обърна гръб, твърде ядосан, за да приеме мирния жест. Е, не, рече Спайт. Точно сега малко зрялост ще е истинско облегчение. Пътуването ни беше дълго, да. Но все пак, повтарям, отлагането на слизането ни до свечеряване си остава най-разумният ход. Никакви врагове нямам тук, воинствено изръмжа Катър. Само приятели. Това може и да е вярно, отстъпи Спайт. Но те уверявам, млади ми убиецо, Даруджистан не е градът, който си оставил преди години. Изтръпнал е, стои на самия ръб на голяма опасност. Знам това. Чувствам го. Чувствах го още преди да дойда на борда на прокълнатия ти кораб. Защо си мислиш,
че да си стоя тук и да не правя нищо ми се струва най-лошото възможно решение. Трябва да видя някои хора, трябва да предупредя. Олиле, ти наистина ли вярваш, че никой освен теб не осъзнава опасността? Че всичко виси в равновесие и там, на пръстите ти? Арогантността на младите? Сцилара напълни лулата си с ръждивец и я разпали. Тежки, мрачни настроения витаеха в каютата. Нищо ново в това, разбира се. Цялото това пътуване беше объркано и противоречиво от момента, в който тя, Катър, Баратол и Чаур бяха измъкнати от морските вълни, докато от небето пердашеха гигантски огнени буци. Поклонници Бакарала, окаяно муле, стара вещица, която се разпадаше на куп паяци, стига човек да погледне наверев към нея. Мършав, напълно побъркан върховен жрец на сянка и трел с разбито сърце. Аспайт, макар да се държеше като глезена принцеса, всъщност си беше магиосница Солтейкън, ужасно могъща и опасно луда, като някоя древна богиня. Не, по-пъстър и нелеп товар пътници и екипаж Сцилара не можеше да си представи. А ето, че вече сме тук. Горкият Дароджистан. Няма да е задълго, заговори тя на Катър. Наистина ще е по-добре да се опитаме да останем колкото може по-незабележими. Изкарал пъст, седнал на стола си и вдигнал краката си толкова високо, че жабешкото му лице надничаше между коленете, като че ли се задави при този коментар. След това, почервенял и опулен, се намръщи към масата. Имаме екипаж от побъркани маймуни. Кривна глава изяпна същисен Сцилара. Можем да опушим риба стая, само я накачваме в косата й. Е, да, рибата накрая ще ни изтрови всички, което може би всъщност е плана ти. Не посяга на ядене и пиене, о, да, разкрих аз. Никой върховен жрец на сянка не можеш го излъга толкова лесно. О, не. Та за какво говорех? Смръщи вежди, после изведнъж се надигна застрашително и я изгледа сяд. Незабележими. Защо просто не се свреш в тоя свой облак дим, жено? В отговор тя с усмивка му прати облача дим. Спайт остави бокала си на масата. Може би е редно да обсъдим бъдещите си действия, не мислите ли? Въпросът, отправен към всички, пожена само празни погледи. Спайт въздъхна. Мап Порънт, онзи, когато търсиш, не е на този континент. Въпреки това бих те посъветвала да тръгнеш от тук по суша, може би чак до Ламатат, където би трябвало да можеш да си намериш превоз до Злата империя на Ледер. Трелът я изгледа изпод тежките си вежди и отвърна. Тогава няма да се мая. О, той няма да се мае, зашепна Искарал пъст. Не, не, не. Твърде много гняв, твърде много скръб. Гигантският тъпак не може да се мае, още по-лошо, да мами. Маменето би било ужасно, пък и без друго сигурно е незаконно. Ма да, сигурно бих могъл да му уредя ареста. Заключен и забравен в някой тъмен зандан. О, трябва да поразсъждавам над тази възможност, а през цялото време ще се усмихвам благодушно. И се усмихна. Могорай сумтя и рече. Съпруже, предрекла съм съдбата ти. В Дароджистан ще е възмездието ти. Катастрофален сблъсък. Опустошение, злочестина за всички, развихренето на ужасни проклятия и страховити сили. Разруха, такава разруха, че всяка нощ сънувам блажен мир, уверена, че Вселената отново е в равновесие. Трудно мога да си представя сянка да наложи равновесие над каквото и да било, рече Спайт. Този твой съпруг служи на зъл бог, на пренеприятен бог. Колкото до пророчеството ти, Могора, случайно знам, че не притежаваш подобен талант. Но мога да се надявам, нали? Този свят не е подходящо място за пожелателно мислене, скъпа. Не съм ти скъпа. Ти си от най-лошия вид вещици, хубавица такава. Доказателство, че очарованието не е нищо друго, освен обаяние. О, жено, измрънка Искарал пъст, и ти да се беше по-обаяла малко. Че да не ми призлява поне. Могора изръмжа, превъплати се в кип на лъгмеш паяци, те се изсипаха от стола на дъсчения пот и се разпълзяха във всички посоки. Искарал пъст се подсмихна злобно на другите. Ей, за това седя така, глупаци такива. Ще ви изпохапя всички, при всеки шанс. Размаха възлест пръст към Сцилара. Освен теб, разбира се, защото от тебе и става зле. Ами хубаво, отвърна тя и погледна Баратол. Громадният чернокош мъж гледаше мълчаливо останалите, с лека усмивка. Зад него стоеше Чаур, широко ухилен, докато се опитваше да тъпче паяци. А ти, драги ми ковачо, жадуваш ли да опознаеш този величествен град на сините пламъци?
Баратал свира мене. Мисля, че да, макар да мина доста време, откакто съм се мешал в тълпите. Допускам, че анонимността дори може да ми хареса. Погледна отпуснатите си на масата ръце и като че ли забеляза в плетеницата от белези по тях нещо, което го накара да се намръщи. Тъмните му очи почти свенливо се отместиха в страни. Не си падаше много по величавите изповеди, Сцилара го знаеше много добре. Едно единствено съжаление може да съкруши хиляда доблестни дела, а у Баратал Мекхар имаше повече съжаления, отколкото можеха да понесат повечето смъртни. А и не беше достатъчно млад, за да прекрачи нагло през тях, стига, разбира се, младостта да е времето за дръзко безстрашие, онова драгоценно пренебрежение към бъдещето, което позволява. Ами, почти всичко, стига то да служи на непосредствената нужда. Склонна съм да призная, поде спайт, че ме обзема известна меланхолия, когато посещавам бликащи от енергия градове, какъвто е този Дароджистан. Дългият живот те учи колко ефимерен е един такъв пищен блясък. Като си помисля, неведнъж съм се връщала в градове, които съм познавала добре в епохата на тяхното величие, за да намеря само порутени зидове, прах и разруха. Катър се озъби и рече. Дароджистан е устоял 2000 години и ще устоява още 2000, дори и повече. Спайт кимна. Точно така. Е, само че ние нямаме търпението да чакаме хилядолетия, Спайт. Явно не ме слушаш, прекъсна го тя. Търпението е неуместно понятие. Помисли си за умората, която често сполетява вашия вид в края на живота. После я умножи безчет пъти. Това е бремето на дългия живот. Момент да поплача за теб тогава, отвърна Катър. Каква неблагодарност! Много добре, младежо, моля, наистина ни напусни, и ако това се окаже последният път, в който те виждам, то поне ще се уверя колко ценно е търпеливото поведение. Катър потърка лицето си и като че ли беше на ръба да започне да си скубе косите. Пое дълбоко дъх, после бавно издиша и измърмори. Ще чакам. Тънките съвършени вежди на Спайт се вдигнаха. О, нима! И може би ще последва извинение? Извинявай, изламоти Катър. Просто. При това, което ме е страх, че ще се случи на града ми, цялото това губене на време, каквото и да било време. Ами, не е лесно. Свира мене. Извиненията, придружени от възражения, не струват нищо, знаеш ли, заяви Спайт и стана. Още не е вечер, нали? Не можете ли да се изнижете до койките си за малко? Или да пообиколите из трюма? При все, че невъзпитаният Катър тук се гризе за неща, които не може да контролира, аз самата долавям присъствието на персонажи, пребиваващи в Дароджистан, от естество, което може да разтревожи дори и мен. Съответно трябва малко да помисля. За предпочитане сама. Сцилара стана и хвана Катър под мишницата. Хайде да си ходим. Последван от Чаур, Баратал тръгна след трела надолу към трюма. На борда нямаше достатъчно големи каюти да приютят Маппо, затова той си беше приспособил нещо като обиталище сред балите с провизии. Баратал видя, че Трелът вече си е приготвил багажа. Постелка, броня и оръжия, всичко беше натикано в една голяма торба, вързана с кожена каишка. Сега той седна на един съндък и вдигна очи към ковача. Искаш нещо да ми кажеш ли, Баратал? Спайт ми каза, че трелите са прогонени от този народ преди много време. Моят народ е бил гонен хиляди години. Сви равнодушно огромните си рамене. Може би сме толкова грозни за другите, че самото ни съществуване е неприемливо. Дълъг път ти предстои, каза Баратал. Мисля да. Но Мап повдигна ръка. Не, приятелю. Това трябва да го направя сам. Да прекосиш цял континент, изправен пред цялата тази враждебност от всички страни. Маппо, някой трябва да ти пази гърба. Тъмните хлътнали очи на Трела го изгледаха продължително. Баратал Мекхар, ние с теб се опознахме добре през това пътуване. Не бих могъл и да си представя по-добър пазач на гърба ми от теб. Поклати глава. Не се каня да прекосявам континента. Има. Други пътища. Може би всъщност по-опасни, но те уверявам, не съм лесен за убиване. Провалът си беше мой и отговорността да се поправи стореното е моя и само моя. Няма, не мога да приема други да рискуват живота си заради мен. Не и ти, приятелю. Не и благословеният Чаур. Моля ви, оставете ме сам в това. Баратал въздъхна. Тласкаш ме към още по-ужасен избор тогава. О! Да. Какво да правя с живота си?
Мапо се засмя. Това не бих го нарекал ужасно. Поне от моя гледна точка. Разбирам какво е да няма за теб покой, каза Баратол. Мисля, че това е единственото, което разбирам. В седемте града почти се бях убедил, че каквото намерих там е единственото, от което се нуждая, но се лъжех. Някои хора, вече съм убеден, просто не могат да се оттеглят. Твърде много прилича на пораженство. Ти беше ковач. По необходимост. Бях войник, Мапо. Червен меч. Все пак да обработваш желязо е достойна професия. Може да си бил войник някога, но да оставиш оръжията и да намериш друга професия не е пораженство. Но ако така го чувстваш, какво пък, този град несъмнено е пълен с имения, много от които с радост биха приели пазач с твоя опит. А ще има и търговци, кервани с стока. Всъщност, градът трябва да си има и гарнизон. Никой войник не се бои от липса на работа, защото уменията им винаги се търсят. Тъжно признание, Мапо. Трелът отново свира мене. Баратол, мисля, че ако някой има нужда да му пазят гърба, това е Кътър. Баратол въздъхна обезсърчено. Той почти нищо не казва какво смята да прави. Все едно, това е неговият град. Ще намери онези, които познава достатъчно, за да го защитят. Освен това трябва да призная, че след като видях упражненията на Кътър с онези негови ножове, ами, може би не него трябва да го е страх, а Дароджистан трябва да се страхува от завръщането му. Прекалено прибързане. Вярвам, че Сцилара ще го озапти. Баратол, хайде сега да се сбогуваме. Смятам скоро да си тръгна. А не дойдох ли при теб тук? Не ме бива много в сбогуванията. Извърна свенливо очи. Тогава ще ги предам на другите, от твое име. Кътър ще е разстроен, защото те познава най-дълго от всички ни. Знам и съжалявам. В толкова много отношения съм страхливец. Но Баратол разбираше добре. Това не беше страхливост. Беше някакъв срам, изкривен отвъд всякакво разумно основание, всякакво приемливо оправдание. Загубата на Икариум беше рана, толкова сурова, толкова неизлечима, че покварата и помиташе всичко по пътя си. Приятели, вярности, съдби, истории. А Мапо не можеше да се пребори с тази връхлитаща вълна, нито да надвие съдбата, която сам търсеше в самия край. Неописуема скръб щеше да има в този край, подозираше Баратол. Ако Икариум, крадеца на живот, все още не се беше развихрил, то скоро щеше да го направи. Мапо щеше да е твърде закъснял, за да предотврати това. Ето защо му беше трудно да остави трела сам пред всичко, което го очакваше, просто да се отдръпне. Но какво друго можеше да направи, след като желанието на Мапо бе така ясно? Тогава. Ще те оставя по твоя път, Мапо. И ти желая всичко най-добро, безметежен път и неговия удовлетворителен край. Благодаря ти, приятелю. Надявам се Дароджистан да се окаже твой достоен дом. Трелът стана и стисна ръката на ковача, след това прегърна Чаур, който се засмя от радост и понечи да затанцува с него. Мапо се отдръпна с гримаса. Довиждане, Чаур. И се грижи за Баратол. Когато Чаур най-сетне разбереше, че няма да види повече Мапо, щеше да има сълзи. Имаше някаква неподправена прелест в тези открити, детински реакции. Може би Чаур единствен върви по най-верния житейски път, помисли Баратол. Сложи ръка на мускулестото рамо на Чаур и се усмихна на Мапо. Той е дар, какъвто не заслужавам. Трелът кимна. Дар, който този свят не заслужава. Сега бих искал да поостана сам, в тези последни мигове. Баратол кимна и поведе Чаур към стълбата за палубата. Изкарал пъст се покачи на наръси, средния от трите един над друг до извития корпус. Ожули главата си в най-горния и изруга под нос, а после отново изруга, понеже трябваше да изрови шепа отвратителни жертвоприношения, оставени под възглавницата му от Бокарала. Гнили рибешки глави, бучки изсъхнали фекалии, дрънкулки, откраднати от спайт, и една пукната глинена лула, свита от Сцилара. Хвърли ги и те се затъркаляха и затропаха по прохода в самите копите на мулето му, което бе освоило навика да застава до койката му на случайни интервали, всеки от които се оказваше изключително неподходящ, както всъщност се полагаше за едно такова съвсем безмозъчно, но удивително вярно животно. От горния нар се разнесе сумтене. Отворът е твърде малък, знаеш ли, измърмори Могора. Много очебийно го правиш, съпруже. Може пък да съм си очебиен, не си ли го помислила?
Не, разбира се, че не. Че тя никога изобщо не мисли. Тя си има 10 000 очи и ни едно от тях не може да види отвъд космите в носа й. Чуй ме добре, жено. Всеки знае, че мулетата стоят над конете във всяко отношение. Включително улучването на отвора. Ами че благословеният ми слуга тука предпочита да използва клозети, вместо просто да го тръска на пътя. Има благоприличие у нея, което едва ли може да се каже за тебе, нали? Не би ли трябвало да си покажеш носа малко? Поклонниците ти се молят за внимание, знаеш ли? Аз поне имам поклонници. А ти просто ги плашиш. Ти плашиш всички. Дори теб. Разбира се, че не. Богове на бездната, тя ме ужасява. По-добре да не го знае обаче. Това би било зле. Трябва скоро да направя нещо. Да я откъсна краката може би. Ма да, това би свършило работа. Да я оставя да лежи на гръб, да дращи във въздуха и да скимти жално. О, въображението е прекрасно нещо, нали? Когато имаш само него. Когато имам само него. Що за идиотщини ми дърдориш сега? Това беше странно. Почти все едно, че може да ми чете мислите. Добре е, че не може обаче. Чакай малко, изсъска Могора. Онова му ли беше мъжко? Готова съм да се закълна. Проверявала си го, а? Още една стъпка в тая посока, съпруже, и ще те убия с собствените си ръце. Хихи. Какъв ужасен, отвратителен ум имаш, жено. Не, този път няма да ме разсееш. Мулето ти току-що си смени пола и след като го знам, може би виждам в него съперница, но знаеш ли какво? Може да те има. С моята благословия може, о, да. Популярността е проклятие, разсъди на глас изкарал, изпружени с ръце под главата, зяпнал стегнатите въжета под горния дюшек. Не че ще го научи изобщо. Добре ще е да посетя местния храм, да наложа тираничното си господство над местните послушници, факири жреци и жрици. Жрици? Може пък да има една-две хубавици. Като върховен жрец бих могъл да си ги подбера, както ми се полага по право. Да правя жертвоприношения в сянката между краката й, да. Ще го науча, изкарал пъст, сопна се Могора и се размърда над него. И щом го науча, ще си взема ножа и някоя нощ, докато спиш, ще направя клъц-клъц, и ще ми запееш като детенце, и ще клякаш да правиш пиш, и какво ще иска тогава от теб жена или муле? Махни ми се от главата, жено. Не е трудно да разбера какво си мислиш. Само така си мислиш. Все по-опасна става, трябва ни развод. Не се ли развалят точно за това повечето бракове? Когато жената стане твърде опасна, тъй трябва да е. Сигурен съм. Е, тогава пък ще съм свободен, нали? Свободен? Мулето зарева. Могора се смя толкова силно, че се подмокри, ако смръдливите капки отгоре бяха онова, което изкарал пъст, предполагаше. Сцилара и Катър бяха заели койките най-близо до кърмата в опит да си осигурят малко интимност и бяха опънали през коридора парче резервно платно. Въпреки това почти безумният смях на Могора стигна до тях и Катър се намръщи. Ако тия двамата просто можеха да схванат колко идеални са един за друг, щяхме най-после да имаме малко спокойствие. Сцилара се усмихна. Сигурна съм, че го разбират. Повечето бракове включват мисли за взаимно избиване от време на време. Той я изгледа. Доста странни представи имаш, Сцилара. За какво ли не? Чудех се, като тръгнеш тази нощ, ще поискаш ли да ти правя компания? Или предпочиташ да тръгнеш сам? Той не можа да издържи погледа и, затова по-късно разкърши гръб и се изтегна на койката. Разбира се, че не. Ханът Феникс ще ти хареса. Мизи, Ирилта, Морильо, Кол и Круппе. Е, може би не Круппе, който дразни някои хора, но е съвсем безвреден. Предполагам. Порови в кесийката на колана си и извади една монета. Син Морантски сребърен скиптър. Започна ловко да я върти между пръстите си. Ах, как ще се изненадат, като ме видят. Тя се усмихна. Закъснялото завръщане на Катър. Е, Катър не е името, под което ме знаят. Тогава бях крока с младата ръка. А той къде е сега? Този крока с младата ръка? Той помълча малко, примижал към монетата в ръката си, после отвърна. Мъртъв. Отдавна мъртъв. И как ще погледнат приятелите ти на това? Той се изправи рязко. Беше някак неспокоен и отбягваше да я погледне в очите. Не зная. Няма да се зарадват. Мисля да те оставя сам в това, Катър, каза Сцилара.
Ще тръгна с Баратол и Чаур да обикаляме по нощните пазари и разни такива неща. Сега тук има празненства, нали? Звучи привлекателно. Колкото до запознанството ми с приятелите ти, най-добре да изчака ден-два. Той най-после я погледна. Сигурна ли си? Ти не. Сигурна съм, прекъсна го тя. Тази нощ трябва да си сам. Ще има достатъчно въпроси, на които да отговаряш, без присъствието ми да обърква нещата още повече. Добре. Облегчението бе осезаемо. Но ела утре, всички знаят къде е ханът, трябва само да попиташ. Разбира се, отвърна тя и стана. Време е да потърся Баратол, за да не тръгне без мен. Сигурно вече се свечерява. Да, Кътър. Дръпването на богинята да е с теб тази нощ. Благодаря. Но отговорът беше вял. Докато се провираше по тесния коридор, принудена да избута мулето настрани, Сцилара си каза, че болката, която изпитва, е неоправдана. Той бе намерил утеха в прегръдките й, защото нямаше никоя друга. Никаква любов не беше намесена тук. Никога не бе споменавана, нито нашепната в сънените мигове след ласките. Нищо повече от взаимно удовлетворение, утеха и удобство. И това време вече бе отминало, да. Събирането с стари приятели притегляше Кътър като маяк, онзи стар свят, в който той беше знаел своето място. Достатъчно трудно щеше да е да успее отново да се вмести в него. Да обяснява коя е тази надебеляла смучеща улабивша курва до него щеше само да го затрудни още повече. Беше я променил, осъзна тя, докато се качваше през отвора. Все едно бе попила от неговата колебливост, от липсата му на увереност. Вече не чувстваше в себе си онази нагла безочливост, която и бе така присъща някога. Не беше вече готова винаги да отвърне с презрение, не беше вече бронирана срещу капризите на този проклет свят. Тук, само на десетина крачки от най-големия град, който бе виждала, не беше нито времето, нито мястото за такава слабост. Какво пък, стабилността на Баратол можеше да отвърне на нуждата й. Временно поне. Щом стъпи на главната палуба, видя, че назрява буря. Бокаралите се бяха струпали на перилото от към кея и тичаха напред-назад, а в другия край на подвижното мостче стоеше агент на пристанищния началник с няколко градски стражи, които вече вадеха палките и се готвеха да нападнат кораба. Баратол и Чаур се измъкнаха от трюма и ковачът се запровира напред през врещящите и плюещи маймуни. Тя много добре разбираше желанието му да предотврати ескалацията. Спайт съвсем не беше от най-равновесените, които познаваше. Един объркан спор като нищо можеше да доведе до драконска ярост, която да опустоши и пристанището, и половината град. Само заради някакво си неразбирателство за пристанищни такси. Толкова с незабелязаното пристигане. Забърза напред, като разбутваше бокарала, и заразвързва кесията си. Удар в слепоочието и той се превъртя, изведнъж събудил се, ножовете сами се появиха в ръцете му и остриетата задраскаха в каменните плочи на пода. Рамото му се удари в стена и той примига в сумръка. Над него стоеше висока фигура в опърпана кожена ризница с метални ленти. През разкъсаната зелена кожа смътно се белееха натрошени ребра. Лице, обгърнато в сянка, тъмни очни кухини, широка разказа уста, от която стърчаха бивни. Раликном бавно огледа привидението. Ножовете в облечените му в ръкавици ръце му се сториха съвсем безполезни. Главата му кънтеше. Погледът му се спря на коравите носове на полуизгнилите му касини на демона. Ти ме ритна. Да, последва хрипливият отговор. Защо? Демонът се поколеба, после отвърна. Стори ми се най-подходящо. Намираха се в някакъв тесен коридор. Вляво от Ралик имаше тежка врата от черно дърво с бронзов обков. Вдясно, точно зад демона, имаше Т-образна пресечка и две двойни врати срещу нея. Светлината от фенера, който съществото държеше в едната си с ухрена дългопръста ръка, изглеждаше едновременно бледа и студена, хвърляше размити равнодушни сенки по каменните стени. Таванът беше сводест, камъните ставаха все по-малки към върха, зидани като че ли без хоросан. Миришеше на прах и гнило, въздухът беше безжизнен и сух. Като че ли? Нищо не помня, каза Ралик. Има време. Целият беше изтръпнал. Мускулите му се разтрепериха дори само от усилието да се надигне, за да подпре гръб на стената. Главата го болеше не само от ехото на проклетия ритник. Жаден съм. Ако няма да ме пребиваш до смърт, демоне, намери ми нещо за пиене. Не съм демон.
Такива неща никога не е лесно да се отгатнат, отвърна срамжен Ералик. Аз съм Джагът. Раест, някога тиран, сега затворник. Онзи, що се въздигне, ще падне. Онзи, що падне, ще бъде забравен. Тъй рече Готос, макар че, уви, изглежда, всички трябва да чакаме вечно, преди неговото име да потъне в забрава. Малко сила сякаш се връщаше в крайниците му. Спомням си нещо. Нощ на кръв, празника Джедероун. Малазанци в града. Злокобни събития, също тъй лишени от смисъл, както тогава. Ти спа доста време, убиецо. Дори отровата на оръжията ти е загубила цялата си сила. Макар че от атаралът във вените ти тече неподвластен на времето, малцина биха направили като теб. Толкова по-добре, предполагам. Ралик прибра ножовете в каниите и бавно се надигна. Всичко около него закръжи и той затвори очи, докато минеше метът. Раест продължи. Скитам из тази къща. Рядко. Навярно е изтекло доста време, преди да разбера, че тя липсва. Ралик примижа към високия изгърбен Джагът. Тя ли? Коя? Истинският демон. Воркан я наричат сега, мисля. Ти лежа до нея, неподатлив на хода на времето. Но тя вече се е пробудила. Всъщност избягала е. Би могло да се сметне за... Смущаващо. Стига да те интересува, разбира се. Воркан, майстор на гилдията на убийците, спомни си той. Тя беше ранена, умираше и той се мъчеше да я носи, без да знае защо, без да знае с каква цел. До къщата, която бе израсла от самата земя. Домът, който малазанците наричаха Азат. Породен от тиранския Финнест. Ралик погледна на мръщен Раест. Къщата. Тя е твоят затвор. В отговор, свиване на рамене, от което изпращяха кости. Тежестите от притежаване на недвижимо имущество. Значи си бил тук от тогава. Сам. Дори не си обикалял насам натам. С два полутрупа, задръстили коридора ти. Колко време, Раест? Не съм тоя, когато трябва да питаш. Вдига ли се слънцето в небето навън, слиза ли после отново? Кънтят ли камбани да възвестят контрол, когато никой вече не съществува? Още ли мерят тленните глупци от рязъците, водещи до тяхната смърт, залагат ли удоволствия срещу цени, настойчиви ли са все още в заблудата, че делата имат стойност, че светът и всички богове седят и съдят всяко решение, взето или не взето? Още ли? Стига, прекъсна го Ралик и се изправи, като се подпря на стената. Попитах колко време. А не защо? Или какъв е смисълът? Ако не знаеш отговора, просто така кажи. Не зная отговора. Но трябва да поправя едно от предположенията ти. Аз не обитавах тук сам, макар сега да е така, ако не се броиш ти, разбира се, но не очаквам твоята компания да трае дълго. Онзи легион от безразсъдни глупци, които наричаш свой народ, несъмнено купнее за завръщането ти. Кръв чака камите ти, кесията ти жадува за монетите, които ще я пълнят с всеки живот, който откраднеш. И тъй нататък. Щом не си бил сам преди, Раест? А, да. Отвлякох се с мисли за човешкото безсмислие. Господарят на драконовата колода беше, казано на прост език, натрапник квартиран тук в дома за известно време. А след това? Напусна. Не е затворник, значи. Този господар. Не е. Като теб е, безразличен към нещастната ми съдба. Сега ще се възползваш ли от привилегията си, убиецо? Какво имаш предвид? Ще напуснеш ли сега, за да не се върнеш нивга вече? Да ме изоставиш във вечна самота, без нищо освен паяците в леглото ми и празните долапи в кухнята ми, с насмешливия шепот на въздушни течения и смътния тропот на сухи клони по кипенците? И странния писък понякога, щом нещо неприятно бъде погълнато от пръст и корени в двора. Ще ме оставиш ли просто така в този свят, убиецо? Ралик ном зяпна Джагата. Представа нямах, че моята безсъзнателност толкова е облегчила самотата ти, Раест. Такава нечувствителност от твоя страна не ме изненадва. Отговорът ми е, да, наистина ще те оставя в твоя свят. Липсва ти благодарност. Ралик придърпа на металото на раменете си и огледа оръжията си. Имаше засъхнала кръв, но тя само се разсипа на черни снежинки. Прости ми. Благодаря ти, Раест, за ритника в главата. О, няма защо. Хайде, напускай. Почваш да ми омръзваш. Вратата се открехна с силно скърцане. Навън бе нощ, но тъмнината бе изтласкана нагоре в небето от дръзките сини пламъци на Дароджистан.
Някъде отвъд полезрението му, както бе застанал на прага, улиците вряха и кипяха от пиянство и веселие. Поредното празненство, поредното полубезумно отпразнуване на спасението. Тази мисъл разбуди друго предчувствие в душата на Раликном, предчувствие, което отмете последната праход, както подозираше, един дълъг, много дълъг сън. Преди вратата зад него да се затвори, той се обърна и едва успя да различи Раест, който все още стоеше в коридора. Защо ме събуди? В отговор джагътът пристъпи напред и затръшна вратата с громовен трясък, който хвърли заспалите птици в паника и ги разпиля в нощта. Ралик отново се обърна към пътеката, видя корените, гърчещи се като змии в мъха от двете и страни. Провери още веднъж ножовете си, придърпа по-плътно на металото и тръгна, за да преоткрие своя град. И тъй, гражданите на Даруджистан ставаха все по-буйни, дотолкова, че това придаваше някакъв живот на самия град. Безразсъдни и още как, без никаква мисъл за бъдещето, било то за следващия миг или покидната година. Газ съскаше на син пламък, акробати и мимове кръжаха из стълбите, 100 000 музикални инструмента водеха сражения по полята на песента и ако кажеха някои схолари, че този звук сам по себе си е вечен, че се носи по безкрайни течения, не се кващи фатално във враждебен бряг, нито в пространство или време, то самият живот можеше да се измери чрез неговия вик. Във времена на свободна, ясна синева и във времена на буреносни облаци, в хора от прогласи, които възвестяваха. Завръщания, световете продължаваха да живеят, безсмъртни като сън. На покрива на една кула в тази нощ стоеше жена, цялата в черно. Очи, студени като награблива птица, се взираха надолу към покривите и озарените от искри комини по далечните съборетини на квартала Джадроуби. Застанала безмълвно над всичко това, тази жена мислеше дълго и упорито за бъдещето. На една улица близо до имението на Кол загърнат в наметало мъж спря и застина като камък, докато празненството се вихреше около него. И още докато стигаше до извода, че едно публично завръщане, каквото му беше хрумнало отначало, би могло да се окаже неразумно, друг мъж, по-млад, но със същия твърд поглед в очите, продължи по пътя си към Хана Феникс. Далече зад втория, от към пристанището, един ковач, неговият малоумен слуга и една жена, чието прелестни извивки привличаха възхитени погледи от всички страни, крачеха към нощните пазари на Джадроуби и гледаха всичко с почудата и радостта, каквито биха могли да изпитат само чужденци, когато дойдат за първи път в един от най-великите градове на света. И то на празник. По-близо до кораба, от който бяха слезли тримата, върховният жрец на сянка притича към близките сенки, невидимо последван от облак паяци, понесен от ветреца от към езерото, а след двамата се разлудува орда Бокарала, много от тях натоварени с нови жертвени дарове и каквито там дрънкулки си бяха присвоили, озъбен шквал, който се вливаше в тълпите, придружен от викове на изненада, ужас и проклятия колекцията им от вещи нарастваше с всяка кесия, кесийка и накид, достижими за ноктестите им ръце. Капитанът на кораба бе останал на борда. Сега Спайд бе облечена в широки роби от черни и пурпурни куприни, бялото и като лунна светлина лице бе загледано намръщено към града. Мирис във въздуха, някакъв затаен аромат, навяващ спомени. О, за какви ли не места, но беше ли това наистина случайност? Спайд не вярваше в случайности. И тъй, тя се поколеба. Знаеше какво ще й разкрие първата изтъпка на здравия камък. Така че може би си струваше да изчака малко. Не много. Просто достатъчно. В друга част на Даруджистан един търговец на желязо изпрати поредно послание до майстора на гилдията на убийците, а след това се върна в тайната си библиотека, за да чете за кой ли път древни, пълни с тайнствени прокоби свитъци. Не много далече от там един търговски пазач с избелели татуировки седеше свъсен над чаша греяно вино в огромните си, покрити с белези длани, а от към съседната стая се носеше детски смях и този смях го караше да потръпва. Сред новите имения на беззаконни някога лихвари, купили си с времето почет и уважение, Торвалд Ном крадешком приближи един висок каменен покрит с шипове зид. Дългове, така ли? Ами добре, дълговете се плащат. Беше ли загубил уменията си? Разбира се, че не. Ако не друго, дарбите му се бяха изострили в незгодите на дългото пътуване през половината проклет свят. Славното му завръщане в Даруджистан все още предстоеше. На зарънта, да. На зарънта.
В същия този момент в една стаичка над гостилницата на Хана Феникс един мъж лежеше по гръб на леглото, все още изтощен от загубата на кръв. И в мислите си крачеше през гробището на миналото си, пръстите му забърсваха над гробни камъни, виждаше заплетените стълкове трева, изпълзели по прашните урни, а някъде далеч зад него в сянката се простираше младостта му, по-смътна вече, по-дълга и разръфана по краищата. Нямаше все още да вдигне ръка, за да опипа лицето си, да усети бръчките и бръчиците, изписали в уморени глифове възрастта му, чезнещия му живот. О, плътта можеше да се изцери, да. Долу, сред меш от ревящи замаяни пияници и врясъка на курви от двата пола, един дребен закръглен мъж, седнал както винаги на личната си маса, се спря с уста, пълна с залък меденик, и като чудесетата камбана да отеква из града, килна глава и мъничките му манистени очички се спряха на вратата на Хана. Пристигания. Триумф и прокоба, щастливо събиране и ужасна заплаха, крилато това и крилато онова, бягство и избавления, и неизбежни сблъсъци, и престъпни искания за отплата, и всичко заради една едничка глътка изплюто вино. О, каква нощ! Каква нощ! 4. Ние давехме се в цветовете и листата, на равнината Сетангар, и сънища се будеха като войски по равнината, а да възпеем красотата на всичките цветя, бе да забравим за кръвта, просмукана във всеки корен. На равнината Сетангар, и завет търсехме средания от шторма избоял, връхлиташе вълната от живот понесена от бесен вятър, гласът ти беше сух като на жрец окаян, на равнината Сетангар, и нямаше слова на мъдрост в този вой, на смеещите се цветя достигнали до хоризонта, замайваше ни лютият им дъх, на равнината Сетангар. Нима сме длъжни да умрем в щедростта на своето безпътство, подвластни всеки път на хладната и черна пръст. За да разцъфнем волни в раждане невинно, на равнината Сетангар. Кой бог закрачил е в това поле с коса в ръката, да покоси шегата нагла с рязката присъда, душите ни да събере на снопове, на равнината Сетангар, и да нахрани всички угнетени зверове. Цветя под дървесата величаят капризния им дар на светлина, гори посягат жадно към сладостта на небесата, потоци към морето стичат се за поклонение, и слива се дъждът с плът и кръв. Застават хълмове на стража пред всяка равнина дори и Сетангар. Бленуваме за края на това неравенство. Залъгваме се, че е в нашата власт. Пред ясния ни поглед там, тъй жалко сляб за красотата. Декламация фрагмент. Кеневисброд. Първо столетие от съня на Бърн. С стон като на звяр в предсмъртна агония, корабът сякаш се покатери на черните скали, преди килът да изпращи и корпусът да се разцепи с трясък. Посечени обезкървени трупове се затъркаляха и се хлъзнаха от палубата, западаха сред кипналата пяна, ръце и крака се замятаха във въртопа, преди отдръпващата се вълна да ги повлече по неравното дъно навътре към дълбините. Единственият жив, който се беше вързал за румпела, се беше заплел в разръфаните въжета и в паника опипваше за ножа си, преди следващата огромна вълна да изригне върху отломките. Побеляла от сол ръка, кожата под лънта висеше на разкъсани ивици, се вкопчи в ножа с широкото острие и го издърпа. Мъжът замахна да пререже въжетата, които го държаха заштръкнали е нагоре кормилен лост, и в този момент корпусът изтътна от удара на поредната вълна и белите пръски се изсипаха отгоре му. Щом преряза и последното въже, мъжът падна на една страна и се хлъзна към натрошеното перило. Ударът изкара въздуха от дробовете му, когато се блъсна в обраслата скора скала, и той се смъкна, отпуснат като труп, в кипналата вода. Нова вълна се стовари върху отломките като огромен юмрук, натроши палубата с безумната си мощ, след това повлече целия корпус назад към по-дълбоките води, като остави след себе си парчета дърво, въжета и раздрано платно. Там, където бе изчезнал мъжът, връхлитащата вода кръжеше около черната скала. Нищо не се показваше от кипналия въртоп. Горе в небето с грохот се сблъскваха тъмни облаци, протягаха пипала в прегръдка и макар на този бряг да не се издигаха никакви дървета, а само пометени от вятъра трави, от нараненото небе като дъжд се сипеха сухи есенни листа. По-нататък към брега водата бе заслонена от побеснялото море от рифа. Дъното беше коралов пясък, раздвижен достатъчно, за да замъгли плитчината. Мъжът се изправи, разкърши рамене, изплю пясък и кръв и загази към брега. Вече не носеше ножа, но в лявата му ръка имаше меч в ножница, направена от две дълги ивици светло дърво и укрепена с черно желязо. Беше напукана и от десетките цепнатини капеше вода.
Под дъжда от листа мъжът се изкачи над линията на прилива и се смъкна върху купчина на трошени раковини, с ръце на коленете, отпуснал глава. Странният дъжд се усили на вихрушка от гнила растителност, като черна лапавица. Громадният звяр, който го връхлетя, щеше да е три пъти по-тежък от него, ако не беше прегладнял. А изобщо нямаше да го нападне, понеже винаги боязливо беше отбягвал хората. Но се беше изгубил в прашната буря и тя го беше прогонила от степите навътре в сушата до този гол безжизнен бряг. Ако някой от труповете бе стигнал до брега, степната мечка щеше да предпочете да се засити с мърша. Уви, напастта от меди нямаше край за него. Огромните челюсти захапаха тила на мъжа, кучешките зъби раздраха кожата и се забиха в черепа, но мъжът вече се навеждаше, извиваше се, мократа му коса и внезапно швирналата кръв се оказаха достатъчно хлъзгави, за да може да се изтръгне от мечата захапка. Мечът, все още в ножницата, лежеше на две крачки в страни и докато се хвърляше към него, огромната тежест на мечката го затисна. Ноктите задращиха в металната ризница, разхвърчаха се разкъсани брънки. Мъжът се извъртя и удари с лакът главата на мечката достатъчно силно, за да осуети новия и опит да го захапе за тила. От сцепената устна на звяра шурна кръв. Мъжът отново удари с лакът, този път в дясното око на мечката. Болезнен рев, и животното залитна наляво. Мъжът продължи извъртането си, вдигна крака и изрита с пети звяра в ребрата. Изпръщяха кости. Нов болезнен рев. От муцуната на мечката блъвна разпенена кръв. Мъжът се оттласна назад и посегна към меча си. С мълниеносно движение го извади и посече врата на мечката. Древното острие се хлъзна през здравия мускул, заби се в кокала, мина през него и излезе от другата страна. Обезглавената мечка се смъкна на задница цялата в кръв, катурна се на една страна и зарита. Мъжът се изправи. Олюляваше се. Болката в тила бе нажежена до бяло, ушите му бяха изпълнени с странно бръмчене, от черната му къдрава коса капеха гъсти вади кървава слуз. По острието на меча кръвта закипя, почерня и се посипа на прах. От небето все така валяха мъртви листа. Мъжът се заклатушка към морето, падна на колене в плитчината и натопи главата си във водата. Надигна се и видя кръвта във водата. Ужасно много беше. Усети и че още се стича по гърба му. Смъкна ризницата, а след нея и мръсната, спечена от сол риза. Отпра левия ръкав на ризата, сгъна го и го върза около главата си, намести го на драната, доколкото можа, опипом. Бръмченето заглъхваше. Ужасна болка изпълни мускулите на врата и раменете му, а в главата му вече биеше тъпан, всеки удар пулсираше, костите на черепа му кънтяха. Опита се да повърне, но раздраното му гърло не изхвърли нищо, вече три дни не беше пил вода. Земята все едно се тресеше под краката му. Затътри се нагоре по брега, като пътюм взе меча. Смъкна се на колене до обезглавения труп. Разпра гърдите на мечката с меча, бръкна и сграбчи топлото още сърце. Изтръгна го и го вдигна над устата си, стисна го като сюнгер. В устата му швирна кръв. Той загълта, после впи устни в артерията и изсмука и последната капка. А след това захапа сърцето и заръфа. Погледът му бавно се избистри и той едва сега забеляза валящите листа. Бурята започваше да стихва, тежките сражаващи се облаци се отдръпваха над морето. Мъжът дояде сърцето и облиза пръсти. Отразвяра, след това стана, вдигна ножницата и прибра меча. Ударите на тъпана заглъхваха, макар болката все още да мъчеше врата, раменете и гърба му, мускули и жили, които едва сега започваха да страдат от жестокото насилие, което бе понесъл. Изплакна ризата с единия ръкав и я изцеди, но внимателно, защото бе толкова протрита, че при по-грубо отношение щеше да се разпадне. Навлече я, след това изми ризницата, навия я метна на рамо. После тръгна навътре в сушата. Щом излезе над брега, пред него се разстла пустош. Камъни, храсти, ивици ясен, а в далечината, клисури и голи скали, хаотично нагънат пейзаж, издигащ се към сурови нащърбени хълмове. Далече вляво, на север, песъчлива мъгла бе зацапала небето над още хълмове. Примижал, той я погледа 30-на мига. В небето вече се появяваха синкави кръпки, бурята се отнасяше на запад над морето, дъждът от листа се нижеше като дири от ногти във въздуха, зацапал белите гребени от въдрифа. Вятърът отслаби ледената си захапка, щом слънцето най-сетне проби. Кожата на мъжа беше тъмна. Фигурата му беше на воин, мускулите, издължени и рязко очертани по тялото. Беше среден на ръст,
макар че нещо в стойката му го правеше да изглежда по-висок. Гладкото му лице беше посърнало, изпито от страдания, но сочното мечешко сърце вече бе започнало да го изпълва с здрава, несломима сила. И все пак раните пареха ужасно и той разбра, че треската ще дойде скоро. Не виждаше наблизо място, където да се подслони, да се скрие от жестокото слънце. Сред клисурите, там може би имаше дупки и пещери. Но все пак. 1500 крачки, ако не и повече. Щеше ли да издържи до там? Трябваше. Умирането бе немислимо, това не беше преувеличение. Когато човек е отрекал гуглата, сетната порта е затворена. Забравяй ли изтезанието на едно пътуване без край, нямаше как да се отгадне каква съдба чака такъв човек. Все едно, пътника изобщо не бързаше да открива отговор. Щеше да остави качулатия да си го открие сам. Това бе най-малкото, което можеше да направи. Метна въжения колан с ножницата на лявото си рамо, увери се, че мечът с името Мъст е прибран добре в нея, а простата дръжка, удобно нагласена да му е под ръка, и пое през голата равнина. Под високите до кръста блатни треви ясно личаха бразди от рала, всяка задържаше ходилата им под дебелите стръкове. От храстите стърчаха развалини от зърнен навес, покривът беше рухнал под напора на израснало от пода младо дърво, гладко и гордо като завоевател. Но до тук поне тези следи бяха единственото, останало от племето, обитавало някога тази местност. Останки от съзнателна воля разяждаха дивата пустош, но волята се бе провалила. След още 100 години, знаеше ни Мандър, всяко доказателство щеше да бъде напълно заличено. Беше ли ефимерният лик на цивилизацията повод за страх? Или може би за облегчение? Това, че всички победи в крайна сметка са преходни пред лицето на търпеливата природа, можеше като нищо да се окаже повод за оптимизъм. Никой рана не бе толкова дълбока, че да не може да се изцери. Никое насилие не бе толкова ужасяващо, че един ден да не се окаже безсилно и безсмислено. Нимандър се чудеше дали не е открил лицето на единствения истински бог. Нищо друго освен времето, този вечно променящ и в същото време непроменим тиран, срещу когото никое същество не можеше да спечели. Пред когото дори дървета, камък и въздух един ден трябва да се преклонят. Щеше да има сетен изгрев, сетен залез и всеки да коленичи в сетното си поражение. Да, времето всъщност беше бог, играеше едни и същи игри както с низшите твари, така и с планините, и с глупците, които всичаха твърдините си в тях. Бог в мир с дребно и голямо, доволен от бързото тупкане на плашето сърце и от бавната въздишка на камъка. Доволен и от лумналата звездна светлина, и от бързата смъртна дъждовна капка в пустинен пясък. Какво спечели усмивката ти, братовчеде? Той се обърна към Скинтик. Дарен съм с божествено откровение, мисля. Чудо значи. Да се посветя и аз във вярата ти. Сигурно ще се откажеш, не вярвам новооткритият ми Бог да се интересува от каквито и да било молитви, колкото и страстни да са. Какво толкова му е уникалното пък на това? Заслужих си го, изсумтяни Мандър. О, много бързо скачаш на пътя на нещо, което може да нарани, дори когато намерението не е било това. Все още съм готов да си поиграем с почитта ти към твоя новооткрит Бог, Нимандър. Защо не? Аз ще ви кажа и на двамата какво да почитате, обади се да сразат тях. Властта. Когато е толкова голяма, че да ви освободи да правите каквото си искате. Такава свобода винаги е само заблуда, сестро, каза Скинтик. Това е единствената свобода, която не е само заблуда, глупако. Нимандър и отвърна с гримаса. Не си спомня мандарист да е бил много свободен. Защото брат му е по-могъщ, Нимандър. Ано Мандър се е почувствал свободен да ни остави, нали? Чий живот би избрал ти? Какво ще кажеш за никой от двата? Подхвърли Скинтик. Макар тя да вървеше зад тях, Нимандър можеше да си представи презрението, изписано на лицето й, несъмнено се присмиваше на Скинтик. Клип вървеше някъде напред, виждаше се само от време на време. Всеки път, щом излезеха на поредната поляна, го виждаха да чака в другия край, изнервен сякаш от бавещите се капризни деца. Зад Нимандър, Скинтик и Десра вървяха другите. Ненанда бе избрал да пази гърба, сякаш това бе нещо като набег във вража територия. Обкръжен от подозрителни пойни птици, нервни гризачи и раздразнени насекоми, Ненанда вървеше с ръка, отпусната на меча, и поглеждаше навъсено към всяка сянка.
Такъв щеше да е през целия ден, знаеше ни Мандър, да трупа отвращение и гняв за когато всички насядат край вечерния огън, огън, който Ненанда смяташе за опасна проява на нехайство и бе готов да го търпи само защото Клип не казваше нищо, Клип с неговата полуусмивка и въртящите се пръстени, Клип, който подхвърляше на Ненанда за лъчета одобрение, а младият двойнявно се пристрастяваше към тях и с отчаяно нетърпение очакваше всяко следващо нищожно залче. Без тази храна той можеше да рухне, да се свие като празен мях. Или да посегне, да, на всеки от ближните си. На Десра, която му бе предишна любовница. На Кедавис и Аранта, които бяха безполезни. На Скинтик, който се подиграваше, за да скрие страхливостта си. И на Нимандър, който беше виновен за... Е, нямаше нужда да се връща към това, нали? Не се тормози, скъпи мои. Аз те чакам. Вечно. Бъди силен и знай това, ти си по-силен, отколкото знаеш. Мисли за... Изведнъж друг глас заотеква в ума му, потвърд и пропит с жлъч, тя нищо не знае. Лъжете. Фаед. Да, не можеш да се отървеш от мен, братко. Не и след като дланите ти още парят. Още усещат топлината на гърлото ми. Не и след като отцъклените ми очи остават приковани в теб като гвозди, нали? Железните върхове бавно пронизват очите ти, така студени, такава болка, а ти не можеш да се изтръгнеш, не можеш да избягаш. Отричам ли вината си? Бягам ли изобщо от такива истини? Това не е кураж, братко. Това е отчаяние. Жалко поражение. Помниш ли, Уирал? Как пое върху себе си онова, което трябваше да се направи? Вдигна ме като парцалена кукла, впечатляваща сила, да. Споменът ме стопля, Нимандър. Били облизал устните ми. И тя се изсмя. Уирал, да, той знаеше какво да прави, защото ти не му остави никакъв избор. Защото ти се провали. Толкова слаб, че не можеше да убиеш сестра си. Видях го в очите ти, в онзи последен миг, видях го. Някакъв звук трябваше да се е изтръгнал от гърлото му, защото Скинтик го погледна намръщено. Какво има? Нимандър поклати мълчаливо глава. Вървяха по край белокори дървета, по мека глинеста пръст и между сплетени криви корени. Пъстра слънчева светлина и тревожното цвърчене на крилата катерица горе на сухия клон. Говорещи листа. Да, само това беше, шепнещи листа и възбуденото му въображение. Фаят изсумтя. Понякога да ти е зле е хубаво. Понякога тъмна поход лумва като сухо дърво. Понякога, любими, будиш страст в болката на някой друг. Помниш ли я тази поетеса, Нимандър? Онази от Карканас. Андарист с неохота говореше за нея, но аз намерих в старите свитъци всичките й писания. И можеш да научиш всичко това с върховете на пръстите си. Ха! Тя е знаела. А всички се страхуват от нея и вече не искат да изричат името й. Името й е забранено, но аз го знам. Искаш ли да? Не. И ръцете на Нимандър стиснаха, сякаш отново прекършваха гърлото на Фаед. И той видя очите й, да, кръгли и издути, и готови да изскочат от орбитите. В ума си, да, отново изтръгна живота от нея. А от листата повя шепотът за тъмна наслада. Изведнъж изстинал, изведнъж ужасен, той човещия смях на Фаед. Изглеждаш зле, каза Скинтик. Дали да не спрем за почивка? Нимандър поклати глава. Не, нека нетърпението на Клип да ни тегли все напред, Скинтик. Колкото по-скоро приключим. Но не можа да продължи, не можа да довърши тази мисъл. Вижте, каза Десра. Клип е стигнал края на гората. Нямаше причина за нетърпението й, само едно изкривено, смътно отражение на самия Клип. Така съблазняваше тя мъжете, като им връщаше вариантите на самите тях, обещаваше променливата си същност, като скъп дар, който да утоли нарцистичната им страст. Изглеждаше способна да краде сърца почти без усилие, но Нимандър подозираше, че само обсебеността на Клип ще се окаже твърде силна, с твърде здрава броня срещу всякакви нахлувания. Нямаше да я допусне до своите слаби места. Не, той щеше просто да я използва, както тя тъй често бе използвала мъже, а от това щеше да се роди най-гибелна отрова. Нимандър не мислеше да предупреждава Клип. Смяташе да ги остави на техните игри и на всички рани, които им предстояха. Да, остави ги на това, братко. Ние си имаме своите в края на краищата. Трябва ли отново да те удуша, за да замълчиш, Фаед? Ако ти харесва. Поляна пред тях, под нея някаква река или поток. Нивите на отсрещния бряг бяха засети средове от някаква странно червеникава култура с широки листа.
Плашила висяха по кръстове в такова изобилие, че приличаха на строена войнишка кохорта. Неподвижни облечени в дрипи фигури във всеки ред, само на по пет крачки една от друга. Въздействието беше смразяващо. Клип присви очи към далечното поле и опърпаните му стражи. Веришката се завъртя, пръстените заописваха бляска в кръг. Има пътека, мисля, каза Скинтик. Нагоре и до отсрещната страна. Що за растения са това? Попита Аранта. Никой нямаше отговор. Защо има толкова много плашила? Отново не последваха предположения. Поеха отново, Клип пак водеше. Водата на потока бе тъмнозелена, почти черна, толкова противна на вид, че никой не спря да пие и всеки затърси камъни, по които да стъпи, вместо просто да нагази в плиткото корито. Заискачваха се нагоре към полето, рояци насекоми кръжаха около централния стрък на всяко растение, пърхаха като светло-зелени цветя, преди да се извисят на облак и да се понесат към следващото. Когато се приближиха още, стъпките им се забавиха. Дори Клип най-сетне спря. Плашилата се оказаха живи някога хора. Дрипите бяха увити стегнато, покриваха целите тела, ръце, крака, вратове, лица, всичко загърнато в груб плат, от който сякаш капеше черна течност и се просмукваше в земята. Главите бяха увиснали, вадички гъст тъмен секрет се стичаха изпод марлята, покриваща носовете на жертвите. Подхранва растенията според мен, каза тихо Скинтик. Кръв. Попита ни Мандър. Не прилича на кръв, макар че и кръв може да има в него. Тоест, все още са живи. Но едва ли беше така. Никой от телата не се раздвижи, никой не вдигна увързаната си глава, чуло гласовете им. Самият въздух вонеше на смърт. Не са, заяви Клип. Беше спрял да върти веришката. Тогава какво тече от тях? Клип стъпи на тясната пътека, минаваща през нивата. Нимандър го последва с усилие и чу как другите тръгнаха зад него. Щом навлязоха в нивата, обкръжени от трупове и високи един човешки бой растения, лютивият въздух изведнъж се изпълни с малки насекоми с сбръчкани крилца, започнаха да полепват, мокри и хладни, по лицата им. Забързаха напред, закашляха задавени. Браздите под краката им бяха прогизнали, черна кал се лепеше по мокасините им, караше ги да залитат и да се хлъзгат. Най-сетне излязоха на билото и видяха долу дере и някакъв път. Отвъд се редяха още и още ниви, а сред тях – армия от мъртъвци. Хиляди увиснали глави, несекващ поток от черни сълзи. Майката да ни благослови, прошепна Кедавис, кой би могъл да направи такова нещо? Всички възможни жестокости са неизбежни, отвърна ни Мандър. Всяко въобразимо престъпление вече е било извършено. За кой ли път цитираше Андарист? Опитвай се да мислиш със собствени мисли поне понякога, сухо рече Дайсра. Видял го е вярно. Андарист е предал душата си. И си е въобразил. Че това му е спечелило мъдрост, прекъсна го Клип, накъсваше фразата стракването на пръстените. В този случай обаче вероятно е улучил истината. Все пак тук намирисва на необходимост. Необходимост, изсумтя Скинтик. Виж, тази думичка може да придаде благост на всяко злодеяние. Отвъд грозната армия и отвратителните червенолисти растения се беше скътало селце, прелестно и идилично на фона на ниски, обрасли с дървета хълмове. Над сламените покриви се виеше дим. Мисля, че трябва да избягваме всякакви срещи, каза ни Мандър. Не ме блазни идеята да свърша набучен в тия ниви. Това няма да се случи, заяви Клип. Трябват ни провизии и можем да платим за тях. Все едно, вече ни видяха. Хайде, ако имаме късмет, може да намерим някоя гостилница или хан. По пътеката към тях вече се приближаваше някакъв мъж с тъмно-червен халат. Краката му под опърпаните пешове на халата бяха голи и бели, но стъпалата му бяха зацапани с черно. Дългата му сива коса бе чорлава. Дланите му изгледаха смешно големи и също бяха боядисани в черно. Светло-сините му очи обходиха групата Тайст Анди и той замаха с ръце и завика на някакъв език, който ни Мандър никога не беше чувал. След малко явно изруга, а после заговори на завален андийски. Търговци черен корал винаги добре дошли. Село Морско радва на гости и близки син на темата. Елате! Клип поткани с ръка групата си да го последва. Мъжът в халата, усмихнат все така широко като побъркан глупак, се обърна и забърза надолу по пътеката. Хора от селото вече бяха излезли на главната улица и ги наблюдаваха мълчаливо.
Нимандър видя на лицата им мрачна безжизненост, в очите им, пустините на изпепелени души, така оголени, тъй уязвими, че трябваше да извърне очи. Ръцете и стъпалата им бяха зацапани, някои дори бяха почернени около устата. Мъжът в халата говореше. Нов век, търговци. Богатство. Бастион. Здраве. Въздигане от пепел и кости. Саеман Келик, слава на умиращия бог. Много са жертвоприношенията. На жертвоготовните, о, да, жертвоготовните. И такава жажда. Излязоха на широк площад с тухлен кладенец на платформа. От всички страни се издигаха рамки, от които висяха обърнати с корените нагоре сушащи се растения, кълбата на корените им, големи колкото черепи, приличаха на детски главички с съсухрени от слънцето лица. При кладенеца имаше старици, вадеха вода на верига, която се извиваше между рамките към нисък тумбест храм. Празните ведра се връщаха по нея. Мъжът с халата посочи храма, навярно единствената каменна постройка в селото, и каза: Осветен някога в името на Панион. Вече не. Вече е умиращия бог, чието тяло, да, лежи в бастиона. Гледал съм го. В очите. Ще вкусите ли от сълзите на умиращия бог, приятели? Такова търсене. Що за ужасен кошмар цари тук? Попита шепнешком Скинтик. Нимандър поклати глава. Кажи ми, приличаме ли на търговци? Откъде да знам? Черен корал, Нимандър. Синът на тъмата. Нашите близки са станали търговци. Да, но търговци на какво? Мъжът с халата, жрец някакъв сигурно, вече ги водеше към един занемарен хан вляво от храма. Малко търговци стигат толкова далече на изток, видите ли. Но покривът здрав. Ще пратя за слугини и готвач. Има пивница. Отваря в полунощ. Долният етаж на хана беше затънал в прах, дъските под краката им скърцаха, бяха осеяни с купчинки мишина. Жрецът спря на вратата, сплете пръсти и закима, все така широко усмихнат. Става, каза му Клип. Нямаме нужда от слугини, но пратете готвач. Да, готвач. А полунощ в пивницата? Добре. Жрецът ги остави. Ненанда закрачи напред-назад, подритвайки парчета из попадала мазилка. Не ми харесва това, вестител. Няма достатъчно хора в това село, не може да не си го видял. Достатъчно са за сеене и жанене, измърмори Скинтик и остави торбата си на една от прашните маси. Саеман Келик, рече Нимандър. Това ли е името на умиращия им бог? Бих искал да го видя, каза Клип и завъртя отново веришката, гледаше през зацапания прозорец. Този умиращ бог. Това място, бастион, по пътя за черен корал ли е? Клип се обърна към Нимандър, в очите му се четеше надменно презрение. Казах, че искам да видя този умиращ бог. Това е достатъчно. Мислех, че... Почна Ненанда, но Клип го отряза. Това ти е грешката, воин. Мислене. Има време. Винаги има време. Нимандър погледна Скинтик. Братовчет му свира мене, после присви очи и изведнъж се усмихна. Твоят бог ли, Нимандър? Да. Няма да умре скоро, значи. Да, няма. За какво говорите? Попита намръщено Клип, после махна пренебрежително, без да изчака за отговор, и отново се обърна към прозореца. Всеки умиращ бог все някога ще умре. Това милост ли е, о, велики? Попита Скинтик. Не, доколкото засяга теб. Толкова по-добре, след като не бих могъл изобщо да понеса благодарността ти. Десра пристъпи напред и застана до Клип. Стояха и гледаха навън през уловното стъкло, като мъж и жена, като съюзници срещу света. Лявата й ръка почти го докосна над лакътя, но не се доближи повече. Въртящите се пръстени предотвратиха това, като завихриха метална преграда. До вечера, заяви Клип, никой да не пие. Нимандър си спомни за цапаните с черна уста и опустошението в очите на селяните и потръпна. От горичката до голямата могила се стелеше мъгла, сливаше се с дима на огньовете на поклонниците, спрели на стан като армия. Небето изсветля, зората сякаш изтласкваше неестествения мрак на юг, ала това бе война, която слънцето не можеше да спечели. Излизащият от градската порта чакълест пътла катушеше между по-малки могили, където бяха приютени телата на стотици мъртъвци след завоеванието. Малазанци, сиви мечове, риви, тайст, анди и къчаинче мале. Поназапад се издигаха по-дълги могили, сетен дом на падналите граждани и войници на града. Сир Доминът вървеше по пътя в сумръка.
път през призраци, твърде много, за да може да ги обхване умът, но му се струваше, че чува ехото на предсмъртните им викове, изпълнените им с болка гласове, зова им към майки и любими. Подминеше ли това място, кой щеше да е тук, за да чува техния ек? Никой, и това бе най-тежката истина. Щяха да се сливат единствено помежду си и нечути щяха да падат по натежалата от руса трева. Излезе на утринната светлина, все едно че премина през завеса, топлината внезапно глъхна и той продължи нагоре по склона към огромния лагер. Бе облякал старата си униформа, нещо като наказание, като самобичуване. Изпитваше нужда да понесе вината си открито, дръзко, да е беззащитен и незащитим. Така виждаше ежедневното си поклонничество до голямата могила, макар да знаеше много добре, че някои неща не могат никога да бъдат пречистени и че изкуплението е блян на заблудените. От биваците от двете страни в него се впиха очи, но той продължи спокойно към громадата съкровища, толкова неизмеримо богатство, че можеше да бъде притежание само на мъртвец, който не може да хвърля алчен поглед към имането си, няма да усеща огромното му бреме нощ и ден, няма да страда от ужасното му проклятие. Следяха го погледи, изпълнени с омраза, презрение, навярно дори с желание за убийство. Все едно. Разбираше тези чувства, чистотата на порива им. Вървеше. Ръждясалите брънки на дългата му ризница подрънкваха. Огромното богатство вече лежеше заровено под по-нищожните дрънкулки, но тъкмо тези жалки приношения бяха много по-значими в очите на Сиърдомина. В края на краищата сравнителната им стойност бе много по-голяма. Жертвоприношенията трябва да се преценяват според болката при поднасянето и това само по себе си е истинската мяра за цената на добродетелността. Вече виждаше от блясъка на слънчевата светлина от капките руса по медни монети, лъскавите мъждукащи огладени от морето камъчета във всевъзможни приглушени цветове и форми. Парчетата гледжосена керамика от някой от минал златен век на висока култура. Раздърпани възлести ивици кожа, от които висяха муски, кречетела от кратунки, дарявани на новородени бебета и болни деца. И вече, тук-там, почистените черепи на наскоро умрелите, под култ, както бе чул, кръжащ около тълан и мас, които коленичеха пред избавителя и с това ставаха негови безсмъртни слуги. Сиърдоминът знаеше, че истината е по-дълбока от това, по-стъписваща, и че служенето не е клетва, каквато тълан и мас можеха да дадат на когото и да било освен на жената, известна под името Силвърфакс. Не, те бяха коленичили в благодарност. Тази представа все още го смразяваше и будеше почуда в сърцето му. И все пак тези зяпнали скелети изглеждаха почти скверно. Навлезе в разровената уличка и се приближи още. Други поклонници напред оставяха даровете си, обръщаха се и тръгваха обратно покрай него, като го поглеждаха крадешком. Сиърдоминът чуваше още зад себе си, ромон на нашепвани молитви и тихо монотонно пеене. Щом стигна до гробната могила, той отстъпи в страни от главния поток, смъкна се на колене пред ултара, сведе глава и затвори очи. Чу как някой пристъпи до него, чу тихия му дъх, но нищо повече. Сиърдоминът се молеше в мълчание. Редеше същата молитва, ден след ден, всеки път, винаги същата. Избавителю, не търся твоя благослов. Избавлението никога няма да ме достигне, нито трябва, нито от твоето докосване, нито от чието и да било друго. Избавителю, не ти нося никакъв дар, който да положа на могилата ти. Нищо не ти нося освен себе си. Поклонници и пилигрими нищо не ще чуят за твоята самота. Те те бронират срещу всичко, което е човешко, защото така те превръщат в Бог. Но ти някога беше смъртна душа. И за това дойдох, единственият ми дар е моята близост. Жалък е, знам, но е всичко, което имам, и всичко, което ти поднасям. Избавителю, благослови тези поклонници около мен. Благослови ги с мир в тяхната нужда. Отвори очи, после бавно се изправи. До него проговори жена. Помръкващия. Той се сепна, но не извърна лице към нея. Нямам такава титла. В отговора имаше лека насмешка. Сиърдомин тогава. Често говорим за теб, в нощта. От огън на огън. Не бягам от вашата злъч. И ако някой ден тя отнеме живота ми, така да бъде. Тя сякаш си поедах, а когато заговори отново, насмешката в гласа я нямаше. Говорим си за теб, да. Не с злъч. Избавителя да ни спаси дано, не това. Озадачен, той най-сетне я погледна.
С изненада видя младо гладко лице, гласът му се беше сторил по-стар, с плътен и дълбок тембър, почти пресипнал, обкръжено от лъскава черна коса, подрязана косо надолу до раменете. Големите й очи бяха с най-тъмното кафяво, с брачици, неприсъщи за жена на малкото й години. Беше с шаячен халат в ръждиво червен цвят с зелени ширити по него, но халатът висеше отворен, без колан, и откриваше светло-зелена ленена блуза, скроена толкова късо, че оголваше леко издутия корем. По малките й гърди прецени, че не носи дете, просто все още не бе преминала закръглената мекота на ранната младост. Тя срещна погледа му с свян, който отново го изуми. Наричаме те помръкващия от уважение. И на всички, които пристигат, им се разказва за теб, а така гарантираме да няма кражби, изнасилвания, никакво престъпление. Избавителят е избрал да пазиш децата му. Това не е вярно. Може би. Чувал бях, че никаква беда не сполетява поклонниците толкова близо до голямата могила. Вече знаеш защо. Сир Доминът беше втрещен. Не можеше да измисли какво да каже за тази представа. Беше лудост. Беше. Да, нечестно. Не показва ли избавителя на всички нас, заговори жената, че бремето е на всички ни. Че трябва да го приемем върху душите си, но да сме безстрашни, открити и добросърдечни. Не знам какво показва избавителя, на когото и да било. Тонът му прозвуча по-грубо, отколкото искаше. Аз си имам свое бреме. Няма да поема вашето, няма да стана отговорен за безопасността ти, нито за който и да е поклонник. Това. Не за това съм тук. И все пак, колкото и да искаше да го изкрещи, само обърна гръб и тръгна обратно по улицата. Поклонниците се разтреперваха, отдръпваха се от пътя му и усилваха яда му. Той продължи през лагера, вперил очи напред в сумръка, искаше отново да потъне в хладната му прегръдка и в града също. Влажните сиви стени, грапавите камъни на улиците, плесенясалата пещера кръчма с обкръжилите го бледи окаяни лица, да, обратно в неговия свят. Където за нищо не го молеха, нищо не искаха от него, нито едно очакване нямаше освен това да седи до някоя маса с играта, подредена пред него, и да играе танца на безсмислена битка. Вървеше сред вихрушката изгубени гласове на безброй ненужни никому призраци, ботушите му отекваха по камъните. Проклети глупци! От телата, проснати по моста, изпънат на дрова на цитаделата, течеше кръв, а в небето на север ставаше нещо ужасно. Зловещи рани в цветове като от полудяла дъга прииждаха на поглъщащи мрака вълни. Болка ли душеше самия въздух? Нещо друго ли набъбваше, оживяло, за да разтърси самата вселена? Ендест Силан, прост послушник в храма на майката тъма, вървеше замаян по край телата към външната порта и се хлъзгаше в локвите кръв. За достравърхата арка на портата можеше да се види градът с покривите му, като запчати колела на безброй механизми, зъбци, които можеха да се зацепят с самото небе, с цялото сътворение. Такъв беше Карканас, първородният от всички градове. Но небето се бе променило. Съвършената машина на съществуванието се беше счупила. Виж небето! Градът тръпнеше, покривите бяха нащърбени, с разядени зъбци. Вятърът виеше с гласа на многоцветната грамотевична буря, развихрила огън и жупел. Отлъчени. Ние сме отлъчени. Стигна до портата, смъкна се до една от колоните и задраска с ногти сълзите, стичащи се от очите му. Върховната жрица, жестоката поетеса, врещеше в наоса на храма, врясъци на жена, която насилват. Други, все жени, се гърчеха по мраморния пот, тресяха се в унисон в пълзящия си, изпълнен с ужасяваща чувственост танц. Жреци и послушници се бяха опитали да усмирят мятащите се по пода ръце и крака, да облегчат раздраните викове, изригващи от изтерзаните гърла, с празни утешения, но след това, един по един, бяха започнали да се отдръпват в ужас, докато плочите ставаха все похлъзгави под жените, тъй нареченият нектар на екстаза. И не, никой от мъжете не можеше да се престори, че е нещо друго, не можеше да не го види такова, каквото е, самата истина. Побягнаха. Подивели от ужас, да, ала прогонени от нещо друго, и не беше ли то завист? Пламнала беше гражданска война, гибелна като бурята в небето. Семейства се бяха разпаднали, от самата цитадела до най-бедния дом сред простолюдието. Андийска кръв цапаше Карканас и нямаше къде да се бяга. През портата. А след това, още докато отчаянието изтръгваше целия живот от Ендест Силан, той го видя. Идваше от към града долу.
Ръцете му бяха в черни лъскави люспи, оголената гръд бе като естествена броня. Кръвта на Тиан кипеше в него, възпламенена от сливането на хаотична магия, очите му грееха, изпълнени с неумолима воля. Ендест падна на колене на пътя на Аномандър. Господарю, светът пропада. Стани, жрецо, отвърна той. Светът не пропада. Само се променя. Нужен си ми. Ела. И го подмина, а Ендест се усети, че се е изправил, след като волята на господаря Аномандър стегна сърцето му като желязна ръкавица, обърна го и го тласна след Великия войн. Той потърка очи. Къде отиваме, господарю? В храма. Не можем. Те са полудели. Жените? Те са. Знам какво ги тързае, жрецо. Върховната жрица. Тя не ме интересува. Аномандър спря, погледна го през рамо. Кажи ми името си. Ендест Силан, трета степен послушник. Господарю, моля ви. Но войнат продължи напред, накара го да млъкне с един жест на люспестата си ноктеста ръка. Престъплението на този ден, Ендест Силан, е на самата майка тема. И тогава, точно в този миг, младият послушник разбра какво възнамерява господарят. И да, Аномандър наистина щеше да се нуждае от него. От самата му душа, майко, прости ми, за да отвори пътя, да изведе господаря на невидимия път. И той ще застане пред нея, да. Висок, непреклонен, син, който не се страхува. Не от нея. Не от нейния гняв. Бурята, о, бурята те първа започва. Ендест Силан седеше сам в стаята си, голите каменни стени бяха студени като на гробница. Малкият маслен светилник мъждукаше на масата, свидетелство за гаснещия му взор, за петното светлина на душата му, петно вече толкова старо, така дълбоко просмукано в зарасналата тъкан на раната в сърцето му, че го усещаше като парче дебела кожа. Тъй като беше стар, имаше привилегията да съживява древни спомени, да възкресява в плътта и костите си възпоминанието за младостта, времето преди болешките да се просмучат в ставите му, преди преходните истини да изтощят тялото му и да го оставят изгърбен едва кретащ. Дръж пътя отворен, Ендест Силан. Тя ще се разгневи срещу теб. Ще се опита да ме прокуди, да се затвори за мен. Дръж. Не отстъпвай. Но, господарю, заклел съм живота си на нея. Каква стойност има това, ако няма да й се иска сметка за делата й? Тя е създателката на всички нас, господарю. Да, и ще отговаря за това. Младостта е време за сурови решения. Пламъците им изтляват с възрастта. Самата увереност се съсухра. Бляновете за спасение изсъхват на лозата и кой може да успори тази попарваща истина? Вървяха през цитадела, населена от мъртъвци, от прекършени, от съсипани. Напреженията, съперничествата и враждите не можеше да се удържат повече. Хаос, роден в грубо и кърваво раждане, и сега детето клечеше сред натрошените си играчки с очи, които изгаряха. Глупакът влезе в строя. Глупакът винаги влиза в строя. Глупакът тръгва след първия, който го призове. Глупакът отстъпва, с страхливо облегчение, всички свои права да мисли, да избира, да намира собствения си път. И така, Ендест Силан крачеше по зацапаните в пурпур коридори, през пълните звоня проходи там, само на две крачки за Аномандър. Ще направиш ли каквото искам, Ендест Силан? Да, господарю. Ще държиш ли? Ще държа. Ще ми дочакаш ли деня? Кой ден, господарю? Денят в самия край, Елдест Силан. Ще ме дочакаш ли до този ден? Казах, че ще държа, господарю, и ще го сторя. Дръж, стари приятелю. До тогава. До тогава. До мига, когато ще трябва да ме предадеш. Не, без възражения, Ендест. Ще познаеш времето, ще го познаеш и ще го познаеш добре. Подозираше, че точно това го държеше жив. Това напрегнато очакване, толкова дълго, че беше хванало здрава кора, втвърдено и станало почти безформено от трупащите се векове. Кажи ми, Ендест, какво раздвижва голямата могила? Господарю, дали е Итковиан? Дали наистина сме свидетели на раждането на нов бог? Не зная, господарю. Затворен съм за такива неща. Както бях от край време, още от онзи ден в храма. А, да. Забравил бях. Извинявам се, стари приятелю. Може би ще говоря с Спинок тогава. Няколко кротки питания може би. Той ще ви служи както винаги, господарю. Да, един от товарите ми. Вие ги понасяте добре, господарю. Лошо лъжиш, Ендест. Да, господарю.
значи ще е Спинок. Когато напуснеш, моля, повикай го, без да бърза, когато има време. Господарю, очаквайте го веднага. Аномандър въздъхна, защото друг отговор не бе възможен, нали? И аз също съм твое бреме, господарю. Но най-добре да не говорим за това. Виж ме, господарю, виж ме как все още чакам. Нажежена до бяло светлина се изливаше през полуотворените врати на храма, набъбваше на вълни по площада като кипнал порой, толкова силен, че разбутваше трупове. Млечно бели очи зяпваха слепи с всяко обръщане и полюшване на вкоченените глави. Поеха през площада и тази светлина се застича около пищялите им, смайващо студена. Ендест Силана разпозна най-близките мъртви андии. Жреци, които се бяха задържали прекалено дълго, пленени в пожара, който Ендест бе усетил, но не беше видял, докато тичаше през коридорите на цитаделата. Между тях, привържениците на различните фракции. На Силхас Руин, на Андарист и на самия Аномандър. На Дред Денан, на Хиштула, на Ванут Дегала, о, вълни от битки бе имало на този площад, на тези осветени камъни. В рождението ще има кръв. В смъртта ще има светлина. Да, това беше денят за рождение и за смърт, за кръв и за светлина. Приближиха се към портите на храма и забавиха, за да огледат вълните светлина, изливащи се по широките стъпала. Светът им бе станал по-тъмен, зацапан сякаш с стара кръв, но силата в тях намаляваше. И все пак Ендест Силан усети присъствие в тях, нещо сдържано, нещо, което очакваше. Нас. Върховната жрица? Не. От нея послушникът не долавяше нищо. Аномандър стъпи на първото стъпало на каменното стълбище. Изпря, когато нейният глас ги изпълни. Не. Бъди предупреден, Аномандър, скъпи мой сине, от кръв на Анди е роден нов свят. Разбери ме. Ти и твоите ближни вече не сте сами, не сте вече свободни да играете своите порочни игри. Вече има. Други. Аномандър заговори. Майко, нима допускаше, че ще съм изненаден? Ужасен. Никога не би ти стигнало да си само майка, да сътворяваш, без ръцете ти да прегърнат никого. Да отдаваш всичко от себе си, а единствената ти отплата да сме ние, ние, убийците, изменниците. Нова кръв тече в теб. Да. Синко, какво си направил? Също като теб, майко, избрах промяната. Да, вече има други. Усещам ги. Ще има войни между нас и така ще обединя Андии. Съпротивата свършва. Андарист, Дред Денан, Ванут Дегала. Силхас бяга, както и Хиштула, и Манале. Гражданската война вече свърши, майко. Ти уби Тиам. Синко, разбираш ли какво си започнал? Силхас бяга, да, и къде мислиш, че отива? А новородените, другите, кой мирис ще ги привлича сега, кой вкус на хаотична сила? Аномандър, в убийството ти търсиш мир и кръвта вече тече, и мир няма да има, никога вече. Отхвърлям те, Аномандър, кръв на Тиам. Отричам всички свои първи чеда. Ще се скитате през селенията, лишени от цел. Делата ви ще са безполезни. Животът ви ще ражда смърт безкрайна. Мракът, моето сърце, е затворено за вас, за всички ви. И докато Аномандър стоеше непоклатим, Ендест Силан зад него извика и рухна на колене. Една властна рука го прониза, изтръгна нещо от него и си отиде. Нещо, да, което един ден той щеше да назове с името му, Надежда. Седеше взриян в мигащия пламък на светилника. И мислеше как бе станало така, че верността тъй лесно да заеме мястото на отчаянието. Сякаш да замениш това отчаяние с друг избран водач означаваше да се освободиш от всичко, което може да причини болка. Вярност. Размяната, която бе поражение в двете посоки. От едната, всичката воля, от другата, цялата свобода. От едната, всичката воля. От другата. Мечът, една ръка дълго желязо с цвета на мед, бе изкован в мрака, в самия Карканас. Единствена наследствена вещ на дома Дорав, оръжието бе познавало трима владетели от деня на закаляването му в ковачницата Хуст, но от родствениците, които го бяха държали преди Спинок Дорав, не бе останало нищо, никакви неудобни вдлъбнатини от износване по роговата дръжка, никаква увита тел около шийката на Ефеса, за да се регулира тежестта или балансът, никакви бразди от точене на ръбовете. Мечът изглеждаше все едно бе направен от майстор ковач специално за Спинок, съобразен с всеки негов навик, с всяка особеност на стил и предпочитание. Тъй че следователно той виждаше в своите предтечи варианти на самия себе си и също като оръжието, той бе само един от вековечната цялост,
непроменим, макар да знаеше, че няма да е вечен. И един ден, може би не толкова далече, някой непознат щеше да се наведе, за да изтръгне меча от безчувствените му пръсти и да го вдигне, за да го огледа внимателно. Ецваното острие, почти пурпурните ръбове, задният ръб, остро скосен, предният, по-изтънен и остър. Щеше да примижи след това и да види смътните глифове, вгнездени в линията, минаваща по дължината на острието. И може би щеше да се зачуди на чуждите знаци. Или пък не. Оръжието щеше да се пази като трофей, като плячка за продан на някой опушен пазар, или да виси отново в ножница на бедрото, подновило предназначението си, което бе да отнема живот, да лее кръв, да изтръгва дъха от смъртни души. И поколения притежатели може би щяха да ругаят неудобната рогова дръжка, странните вдлъбнатини от изтъркване и съвършеното някога наточване, което никой местен ковач не би могъл да уподоби. Немислима за Спинок беше представата как мечът лежи някъде изгубен, скрит в тревите, маслената обвивка на желязото се стапя и посивява от пръхта, а след това ръждата го разкапва като отворени рани. Докато най-сетне, също като ронещите се кости на последния му притежател, мечът не потъне в земята и не се разпадне в обрасла с ръждива кора безформена маса. Седнал на леглото си, с оръжието на колене, Спинок Дораф втриваше последното масло в желязото, гледаше как глифовете лъсват като оживели при пробуждането на древното вълшебство, бронирало острието против ръждата. Стара магия, която бавно губеше ефикасност. Също като мен. Усмихна се и стана, хлъзна меча в ножницата, после окачи кожения ремък на една кука до вратата. Поси хубав без дрехи, Спин. Той се обърна, погледна голата лъскава жена, изтегната върху завивката, отпуснала ръце по край тялото си и с все още широко разтворени крака. Върна се. Тя изсумтя. Каква наглост! Моето временно. Отсъствие нямаше нищо общо с теб, както добре знаеш. Нищо. Е, малко, тогава. Знаеш, че вървя в тъмнината, а когато тя ме вземе, пътувам наистина далече. Изгледа я мълчаливо. По-често напоследък. Да. Върховната жрица се изправи, потръпна от някаква болка в кръста и го разтърка. Помниш ли, Спин, как лесно беше всичко това някога? Младите ни тела сякаш бяха направени точно за това единствено нещо, красота, увита около възел от нужда. Как излагахме на показ готовността си, как разцъфахме като хищни цветя, как превръщаше то всеки от нас, за нас самите, в най-важното нещо на света, това бе съблазняването на онзи възел от нужда, съблазняване първо на нас самите, а после на другите, толкова много други. Говори за себе си, каза Спинок със смях, макар думите и да жегнаха нещо дълбоко в него, смътна болка, на която нямаше смисъл да обръща внимание. Или поне така си каза, задържа леката си усмивка, докато пристъпваше към леглото. Тези пътувания в кора от Галайнти бяха отказани толкова дълго, че ритуалите на отваряне започнаха да изглеждат лишени от цел. Извън грубото плътско удоволствие. Тя го изгледа изпод тежките си клепачи. Да. Значи ни е простила. Смехът ти беше горчив. Питаш толкова небрежно, все едно разпитваш за разсърдена роднина. Как можеш да правиш такива неща, Спин? Би трябвало да ти е отнело половината нощ, за да оформиш този въпрос. Навярно възрастта ме прави нетърпелив. След мъчението, на което току-що ме подложи, имаш търпение на лишай. Но много по-интересно, надявам се. Тя стъпи на пода и изсъска от студа на камъка. Къде са ми дрехите? Изгоряха на пепел в зноя на желанието ти. Ето ги там. Донеси ми ги, ако обичаш. Кой е нетърпелив сега? Но вдигна жреческия халат. Виденията стават все по тревожни. Той кимна и подаде халата. Тя стана, обърна се и пъхна ръцете си в ръкавите, после се отпусна в прегръдката му. Благодаря ти, Спинок Дораф, че отстъпи пред моята нужда. На ритуала не може да се откаже, отвърна той и погали късо подрязаната и мастилено черна коса. Освен това мислиш ли, че бих отказал такава молба от теб? Омръзват ми жреците. Отекчението им е такова, че повечето трябва да поглъщат гнусни отвари, за да се съживят. По-често напоследък трябва да се обслужваме сами, докато те лежат отпуснати като гниещи банани. Той се засмя. Отдръпна се, за да вземе своите дрехи. Банани. Да, най-удивителният плод, с който ни дарява този странен свят. И келик.
Все едно, образът, който описваш, е незаслужено неприятен. Съгласна съм, и за това ти благодаря отново, Спинок Дорав. Никакви благодарности повече, моля. Освен ако не държиш да изрека своите и така да те съкруша с патоса на своя обед. Тя само се усмихна. Остани гол, докато си тръгна. Друга част от ритуала ли? Попита той. Щях ли да те помоля така смирено, ако беше? Когато тя си отиде, Спинок Дорав се облече. Мислеше за собствения си ритуал, обслужването на меча с любовна нежност, сякаш за да напомни на оръжието, че жената, с която току-що бе правил любов, е била само отклонение, временно отвличане, и че в сърцето му има място само за една любов, както подобава на воин. Вярно, абсурден ритуал, заблуда, но наистина бе патетична. Но при толкова малко неща, на които да държат, тайст Анди се вкопчваха силно и пламенно във всичко значимо, колкото и да е съмнително и безсмислено. Излезе. Играта го очакваше. Витаещият поглед на Сиер Домина там, срещу него, с майсторски изваяните, но по същество безжизнени бучки от дърво, еленов рок и кост на масата между тях. Призрачни, нелепи играчи от двете страни. А когато играта свършеше, когато дойдеха победата и поражението, двамата щяха да поседят, да пият и Сиер Доминът отново може би щеше да говори за нещо, без ясно да каже какво е точно, можеше да се хлъзга по край онова, което го гнетеше, с всяка дума, с всеки двусмислен коментар и наблюдение. И единственото, което Спинок щеше да долови, щеше да е, че има нещо общо с голямата могила северно от Черен Корал. И с скорошния му отказ да отиде там, който сложи край на поклонничеството му, което караше Спинок да мисли за кризата на вяра у този човек, за заплахата да дойде истинското отчаяние, когато всичко, което Спинок търсеше от своя приятел, можеше да се съсухри, дори да умре. И къде щеше да намери надежда тогава? Вървеше по смрачените улици към пивницата и се чудеше дали има нещо, което би могъл да направи за Сиер Домина. Тази мисъл забави стъпките му и го накара да смени посоката. По една пресечка, на другата улица, нагоре по склона, сградите се издигаха от двете му страни, низ от ярко боядисани врати, но кой го интересуваха такива неща сега, в тази вечна нощ? Спря пред една врата вляво, олющена, с грубо издълбан злето знак, очертанието на голямата могила в профил под размазания отпечатък на отворена длан. Там, където се роди култ, жреци и жрици се появяват със спонтанността на плесен по хляб. Спинок потропа на вратата. Тя се открехна и той видя едно око да наднича към него. Бих искал да говоря с нея. Вратата изскърца. В тесния коридор бе застанало младо момиче с шаячна риза. Приклекна почтително. Господарю. Тя е горе. Късно е. Нима. И не съм господар. Будна ли е? Отвърна му с колебливо кимване. Няма да й отнема много време. Кажи, че е войнат тайст Анди, когато срещна веднъж сред руините. Събираше дърва. Аз почти нищо не правех. Иди, ще почакам. Момичето се втурна нагоре по стълбите, през две стъпала наведнъж, мръсните му ходила святкаха нагоре при всеки подскок. Отвори се врата, затръшна се и се отвори отново. Момичето се появи на стълбището. Ела. Стъпалата заскърцаха под него, докато се качваше. Жрицата, стара и неимоверно дебела, се беше разположила на плюшен някога стол пред ултар, отрупан с дрънкулки. Два мангала отстрани хвърляха оранжева светлина и под тавана се виеше дим, гъсто надвиснал и лютив. Очите на старицата, мътни от пердетата, отразяваха приглушената светлина. Щом Спинок влезе в стаичката, момичето се измъкна и затвори вратата. Не си дошъл, за да прегърнеш новата вяра, Спинок Дорав, каза жрицата. Не помня да съм ти давал името си, жрице. Всички познаваме онзи, който единствен сред тайст Анди общува с нас, низшите човеци. Освен стария, който се пазари за стоки на пазарите, а ти не си Ендест Силан, който щеше да се мъчи по стъпалата и да се кланя на всяко, за да не се прекърши под тежестта му. Известността ме притеснява. Как няма да те притеснява? Какво искаш от мен, войне? Искам да те питам нещо. Има ли криза сред вярващите? А, говориш за Сиер Домина, който сега ни отказва в нуждата ни. Отказва? Как? Каква нужда? Не е твоя грижа. Не на тайст Анди, не и на сина на темата. Ано Мандарейк управлява Черен Корал, жрице, и ние, тайст Анди, му служим.
Голямата могила е отвъд нощ. Избавителя не коленичи пред сина на тъмата. Загрижен съм за приятеля си, жрице. Това е всичко. Не можеш да му помогнеш. Нито, вече е ясно, той може да ни помогне. Защо се нуждаете от помощ? Очакваме избавителя. Да сложи край на всичко, което измъчва следовниците му. А как ще постигне избавителя това, освен чрез избрани смъртни? Тя кривна глава, изненадана сякаш от въпроса му. След това се усмихна. Задай този въпрос на своя приятел, Спинок Дорав. Когато играта свърши и твоят господар отново победи, и поръчаш бира, и вие двамата, приличате си повече, отколкото би могъл да си представиш, пиете, доволни от компанията си. Знанието ти ме смайва. Избавителя не се бои от мрака. Спинок се сепна. Ококори очи. Прегръщането на скръпта на Талани Мас се едно нещо, жрице. Тази на Тайст Андии. Да, у избавителя може да няма страх, но най-добре би било душата му да се пробуди за мъдрост. Жрице, кажи това съвсем ясно в молитвите си. Тайст Андии не са за избавителя. Бог или не, такава прегръдка ще го унищожи. Съвсем. И кълна се в дъха на майката, ще унищожи и нас. Сир Доминът те очаква, каза тя. И се чуди защо се бавиш, след като винаги си точен. Спинок Дорав се поколеба. После кимна. С надеждата, че богът на тази жена има повече мъдрост от нея. С надеждата също така, че силата на една молитва не би могла да склони избавителя към зле разбрани желания да посегне към недостижими неща, да опита нещо, което може само да го унищожи. Всичко, заради тази пламенна страст да се излива великодушно благородство, тъй обичайна за новите вярващи. Жрице, твърдението ти, че голямата могила е извън отговорностите на моя господар, е погрешно. Ако поклонниците са в нужда, синът на тъмата ще даде отговор. И с това ще претендира за нещо, което не е негово. Ти не познаваш Аномандрейк. Нищо не ни трябва от вашия господар. Тогава навярно аз мога да помогна. Не. Сега ме остави, Тайст Андии. Е, беше се опитал, нали? Не, че очакваше да спечели повече с Сир Домина. Може би трябваше нещо по-крайно. Не. Сир Доминът е самостоятелен човек. Оставяш го на мира. Оставаш на штрек, да, както би постъпил всеки приятел. И чакаш. Ако беше тръгнал от брега, самотникът, който прекосяваше тревистите земи на Северен Ламатат, бе изминал 100 левги през дивата прерия. Без място, където да намери храна, освен редкия дивеч, прочуд с бързите си крака и копита. Беше мършав, но пък той от край време си беше мършав. Оредялата му сива коса се вееше, дълга и разрошена. Брадата му беше чорлава и сплъстена от мръсотия. Ледено сивите му очи бяха диви като очите на звяр. Дългата плетена ризница шумолеше около пръстците му при всяка крачка. Сянката, която хвърляше, бе тясна като меч. В безоблачното небе кръжаха лешояди или гарвани, или и двете, толкова високо, че не бяха нищо повече от точици, ала все пак следяха самотната фигура далече долу. Или може би просто пищяха в синята пустош и оглеждаха за някоя умираща, грохнала от изтощение твар в сухите трави. Но този мъж нито умираше, нито беше грохнал. Крачеше с твърдата решимост, характерна за луд, за побъркан. Но лудостта, щеше да отбележи той, е неприсъща за душата, така обвързана с света, с всяко хълмче и туфа трева, с скалите от стари брегове, с техните заоблени камъни варовик, изпъкващи през тънката накъсана кожа от лиша и трошлив мъх. С тънката сянка, която бавно кръжеше, докато слънцето креташе по небето. С звука на собствения му дъх, който бе доказателство, че остава жив, че светът още не го е взел, не го е свалил, не е откраднал топлината от древната му плът. Лудостта дебне само вътрешното тързание. А Калор, върховният крал, император на дозина ужасни империи, дълбоко в себе си беше човек в мир. За този миг. Но има ли нещо важно извън мига? Единствен миг, и безразсъдно се хвърляш в следващия, отново и отново, твърдо и вярно с всяка стъпка, която правиш. Твърдата земя отекваше през изтърканите подметки на ботушите му. Усещането за допир утвърждаваше реалността и нищо друго не беше важно, и никога нямаше да е. Човек в мир, и още как. И това, че някога беше властвал над живота на стотици хиляди, властвал беше над тяхното безполезно, жалко съществуване,
че веднъж, с един единствен жест, беше осъдил на смърт победена армия от 15 000, че беше седял на трон от злато, сребро и оникс, натъпкан като чревоугодник до пръсване с толкова материално богатство, че то беше загубило целия си смисъл, цялата си стойност. Всичко, което оставаше от онези времена, от онази слава, беше самият човек, неговият меч, бронята му и шепа стари монети в кесията. Безкрайни предателства, море от лица, замъглени и смътни от столетия, единственото останало, само алчният, завистлив блясък в очите им, запечатал се завинаги в ума му, ширналите се огън и дим, докато се сгромолясваха империи, една след друга, хаосът в жестоките нощи на бягства от обгърнати в пламъци дворци, бягства от такива приливи на жадни за мъст глупци, че дори Калор не можеше да избие всички, колкото и да искаше, о, да, нищо от тези неща не пробуждаше изрънце гняв в душата му. Тук, в тази пустош, която никой не искаше, той беше човек в мир. Тази истина не можеше да бъде оборена. А ако някой можеше да се надигне сега от самата пръст и да застане пред него, за да я обори, какво пък, той щеше да го накълца на парчета. С усмивка и с невъзмутимо спокойствие. Твърде много тежест се придаваше на историята, ако питаха Калор. На собствената история, тази на народи, на култури и на земи. Каква полза да се взираш в минали грешки в преценките, в пропуснат шанс и в проявена небрежност, когато единственият резултат от цялото това усилие бе съжалението? Ба, съжалението е убежище за глупците, а Калор не беше глупак. Беше изживял всяка своя амбиция, в края на краищата, изживял беше всяка една от тях, докато целият и цвят не се изцеди и не остане само избледнялото смътно знание, че в живота едва ли има нещо толкова значимо, че да си заслужава усилието да го постигнеш. Че наградите се оказват ефимерни и без никаква стойност. Всеки император във всеки свят, във всички времена, скоро открива, че грандиозната титла и цялата свързана с нея власт е съществуване, лишено от радост. Дори прекалената жестокост и капризите рано или късно омръзват. А лицата на умиращите, изтезаваните, ами, те са едни и същи и нито едно от тези разкривени лица не благоволява да излъчи искрица прозрение, някоя дълбока, открита със седмия дъх тайна, даваща отговор на всички големи въпроси. Не, всяко лице просто се отдръпва в себе си, криви се и се свива в предсмъртна болка, а онова, което виждат отцъклените очи в последните мигове, разбрал беше Калор, се оказва нещо съвсем банално. Ето, това беше враг, баналността. Царството на малоумните, гордата крепост на глупците. Не беше нужно да си император, за да го видиш, огледай лицата на хората, наобиколили преобърнат в пряк, блясъка в очите им, докато протягат вратове и се надигат, за да зърнат кръв или счупени крайници, да се насладят на някоя безсмислена трагедия, изплувала на повърхността в тъмната мастилница на живота им. Погледай, да, тези лешояди на скръп и тогава говори за благородното човечество, толкова мъдро и добродетелно. Не видим загарваните или лешоядите, Калор беше оголил зъби в студена усмивка, сякаш се опитваше да уподоби лицето на трагично падналия идиот, затиснат под колелото на впряга, идиотът, който вижда последното, което ще види, и го открива в лицата на зяпачите, и си мисли, о, погледнете се. Толкова. Банално. Толкова. Банално. Стресна заек от някакъв храст на 20-тина крачки напред, лявата му ръка замахна изотдолу и един нож блесна като мълния, порази заека в скок и той изрита във въздуха, преди да падне. Застана над застиналото телце. Погледна капчиците кръв по земята. Ножът беше потънал до дръжката, забит точно над бедрата, в корема значи. Лошо. Непохватно. Наведе се, издърпа ножа, бързо разряза корема и изтръгна топлите вътрешности на заека. Задържа в ръка лъскавите черва и прошепна. Банално. Едното око на заека се беше вторачило сляпо нагоре. Всичко зад него, свършило, изчезнало. Но той вече бе виждал всичко това. Повече пъти, отколкото можеше да изброи. Зайци, хора, все едно и също. В този сетен миг, да, няма нищо, което да се види, тъй че какво ти остава, освен да си тръгнеш. Захвърли вътрешностите настрани, вдигна заека за задните крака и продължи по пътя си. Заекът идваше с него. Не че държеше. По-късно щяха да седнат двамата на вечеря. Високо горе в небето черните точици бяха започнали да се спускат. Също толкова празните им очи бяха зърнали червата, разпилени на сиви лъскави въжета по жълтите треви по дирата на самотния мъж.
Празни очи, но друг вид празнота. Не онази на баналността на смъртта, не, а на баналността на живота. Същите очи като на Калор. И имаше милост в бързата смърт на Зайка, защото, за разлика от неизброимите стотици хиляди човешки същества, последното, което бе видяло животинчето, не бяха дълбоко празните очи на Калор, гледка, която носеше ужас на лицето на всяка жертва. Светът, казал беше някога някой, връща онова, което му се дава. В изобилие. Но пък, както би изтъкнал Калор, все някой някога казва нещо. Докато на него не му писнеше и не заповядаше да го екзекутират.